Първо за това, което сигурно ви интересува, нали, която Юли Брандова из Белев е изпратил съобщение. Операцията на брат Илия Миланов продължила повече от 6 часа. Излезнал е от опойка. Получлива операцията. Продължим да се молим за възстановяване. Амин. Значи много сериозна операция. Не знам къде е, какво е. Надявам се, че нещо бъбречно. Той имаше проблеми с простата, с бъбрец. Не знам, не сега ще отговаря. Брат, това е на сестра, не го знам по-друго. Ами да си изправим. Слава да бъде на името ти, Господи. Благодарим и ти, че имаме тая възможност и през днешния ден и тази вечер да се съберем в Твоето име, да слушаме Твоето Слово, да получаваме Твоята сила и да имаме Твоето благоволение, Господи. Молиме Те да чуеш нашите немощни молитви и да ги изпълниш в сила. Молиме Те за брат Илия Миланов. 6 часа и нещо е продължила операцията. Не знаем каква е тази операция. Излезнала от опойка. Твърди се, че е благополучна операцията. Молиме Те за неговото възстановяване. Той се моли за хиляди хора, се е молил, за много хора се е молил. Сега пък той има нужда от молитвата на Твоя народ, както си ни заповядал, да се молиме едни за други, за да дадем изцерени. Молиме Те за този младеж, Радослав, който има психични проблеми, Господи, да разрешиш проблемите му, да се смириш над него, да го помилваш. Молиме Те, Господи, за тия откровения, които си дал на някои сестри и братя за това, което има да се случи в България. Опази страната ни, опази България от катастрофални земетресения, опази ни, Господи, от бедствия, от мор, от болести, от вируси, опази народа си, както си ни обещал, че каквото и да става, ние сме в Твоите ръце, а всички тия, които са в Твоите ръце, Ти ги предаваш в ръцете на Твореца и Господаря на Вселената, от Него никой не може да грабне. И това, затова ние оставяме себе си в Твоите ръце и се надяваме и вярваме, изповядваме, че сме в безопасност, слава да бъде на името Ти. Благослови ни, помилуй ни, благослови нашите родственици, нашите близки, нашите роднини. Привличай ги към себе си, прибавяй ги към спасяващите се. Молиме Ти за тия, които са се отклонили от пътя на вярата и проповядват отклонения. Господи, помогни им да се върнат в истината. Молиме Те за тежко болните, за сестра Имела. Развържи, освободи от този демон, който и се представя за някакъв доброжелател, но е лъжлив дух, да напусне ума, сърцето и волята и на нея да й дадеш сили да се противи. Както е писано, както пише апостол Яков, противете му се и той ще бяга от вас. И тя да се научи да му се противи и той ще побегне от нея. Да се научи и Криси да му се противи и той ще побегне от нея. Да се научи Любомила да му се противи и той ще бяга от нея. Молиме Те, Господи, научи ни така да броим дните си, че да придобиеме мъдро сърце и да опазиме вярата до край. За да бъдем с Теб и с Твоите свети и с Твоите свети ангели през вечността. Господи, никой да не се отклони от нас, които присъстваме на това място, да се видим заедно, заедно с Теб през вечността. Господи, молиме Те за Боряна, която е в тежко състояние. Благодариме Ти за... Аз вярвам, че Ти започна нейното изцерение.
Благодариме Ти за Ирина. Господи, дай ясно откровение да се освободи от тия заблуди, които я спъват. Подозирам, че е изпълнила мирния договор заради картината на Господ Исус Христос в Гециманската градина. Моля да ги простиш, защото такива учители са се появили, че това са идоли. Господи, дай им на тия човеци да разберат, че това не са идоли, но са портрети на Божието домочадие. Показаха по телевизията някакъв пожар и собственика на къщата казва: успях само да си взема документите и портретите на родителите си и пожара опана къщата и всичко изгоря. Ето, той е вземал портретите на родителите си, а ние приемаме портретите на нашия Господ, нашите брати и сестри свети. Слава да бъде на името Ти. Моля Те, тази сестра, Господи, Ирена, освободи от тая заблуда, за да бъде изцелена от тая коварна болест и да бъде спасена душата й. А лъжа учителите ги изобличи, Господи, да не разнасят тая ерес между народа ни, за братята и сестрите на Исус, за дъщерите и синовете на Дева Мария, за лъжата, че тя не е Дева. Господи, смъмри ги тия еретици да се опомнят, да се свестят. Помилвай ги, говорим директно, за да не погубят душите си. Молиме Те за всички Твои люди по лицето на целия свят. Молиме Те, Господи, за мир в Украина. Амин. Ние сме особено благодарни, Господи, и на руснаци, и на украинци, и на румънци, и на поляци, защото на територията на България има кости и кръв пролята за освобождението на България и ние не можем да ги делиме и да ги настройваме едни срещу други, но ние, които обичат войната, докарай ги до покаяние да се свестят и да се опомнят, за да не загиват деца, старци, да не загиват и войници, и млади, да не се разрушава, но да се строи. Господи, вразуми ги, слава да бъде на името Ти. Амин. Благодаря на Бога тази книга, дето бехме при една тежко болна жена от рак. Тя не можеше да стане, но след молитвата каза, че болките са спрели и нейната дъщеря е между нас. Как е майка ти? Казвай, смело. Да, момент само. Какво стана с майка ти? Значи, молитвата даде много голям резултат, благодаря ви много. Болките много намаляха. Тя може ли сега да се обръща? Да? Проблема е много по-тежък. Оказва се, че рака е щупил отзад гръбначния стълб, е направил насок. И нервите се изгрези и продължава да я дори вече по тази причина. Иначе ние изгонихме демона на рака. Обаче продължава да я боли поради това, че което е от пораженията. Ще може ли един смисъл да се помолим отново за творческо чудо Господ да извърши? Творческо чудо да се възстанови гръбначния стълб. Да. Ами ако е лъжа, лукаве, че е щупен гръбначния. Не, имам снимки, аз ходих снимки, имам изследвания. А, ходихте на изследвания? Да, имам изследвания. И се оказа, те казаха, от твоя болиш, а той е един прешен листа. Рака е взел един прешен. Той има просто поражение. Освен това, тя не може да разсъждава нормално и бърка дните. Аз казвам и днес е неделя, не казвам днес е събота. Неделя. Може ли да се помолим? Не, нищо. За това нещо ще се молим Бог да я освободи. Те ще може ли да идем после? Боряна ли беше? Ще се моля. Добре, Боряна. Много благодаря, все пак се облегчих. Да, благодаря ти за тая книга, за този
Лав ли беше? Лав свещеника. Ще прегледам, да, ще се пърдим. Но тая е добра. Това са писма на един свещеник, който е по време на освободителната война. Той пътува с лазарета, с нали, тези лекарите и когато някой почине, той го опява, нали, го погребава. И той описва срещите си с различни хора. Нали, аз започнах да я чета, не съм. Но, между другото, искам да ви кажа, че голяма част от загиналите при Плевен са украинци, не са руснаци. Голяма част от загиналите при освобождението на Плевен са украинци. А един от комендантите на Шейново, мисля, вече Шипка Шейново, се нарича Зеленски. И може да е дядо или прадядо. А ние плюваме по тях. Хиляди хора са загинали украинци. И пише. Мало, само че не ги пише украинци, малоруси от Киевска губерния. Те са штурмували редута на Осман Паша и те са тия ние не отдаваме почети на тия хора. Романците са били много добри войници. Между другото, той ги описва, че са катерали се като кози там по тия. Романци, украинци, сибирци, поляци, са тия филанци, които са штурмували редутата. Нали? А ние отдаваме чест само на руснаците. И руснаци е имало. Руснаци, те са пък сибирци. Руски, сибирски полк също е участвал и са загинали много хора. А не може да ги делим. И като ги четеш тук и гледаш в тази книга, нали, той се описа, пише писма до Иванович, некой негов приятел, какво става на фронта. И днешния ден това е станало, утрешния ден това е станало. Мизерия страшна е. Народа, тия хора са руснаци, украинци, поляци, сме задължени българите да имаме добри чувства към всички романци, нали? Макар че след това правят управниците. След това романците са дошли до София тук. Когато нашата армия била долу, тия са дошли тук, били са в Долно Камарци и после като са ги подгонили от тук, като са ги изгонили от Румъния, са избегали чак в Украина. Но трябва към всички тия хора да имаме добри чувства, а не да се настроиваме сега против руснаците, против украинците, против поляци, против тебе. Те са умирали за България тия хора. Нали, сега той се описва. Докараха сега един поляк. Простреляне от рамото, да не знам къде е куршумата, го режат после там да намерят да извадат куршума. И той се описва тия събита, които са станали. Докарват казак, докарват друг него, нали, там в лазарета. И накрая завършва толкова загинали украинци, толкова загинали руснаци, толкова загинали поляци, толкова за България да бъде освободен Плевен. Кажи сега, брат. За брат Илия Милонов се дава както друг човек, доктрини. И продължение. Сега, и продължение на това нещо. От Бога няма Бога, трябва да го кажа. Същото чака и с епископ пастир Павел Игнатов. Защо така? Ама ние трябва да ги казваме тия род. Защото идва време да се плаща. Оставете се с тия църковни доктрини. Според 50-та доктрина, каква е тази 50-та? Според 50-та доктрина, защото техната доктрина се работва на там някакъв Уилям Макдоналд, голем корифей, нали, по богословие, и той корифей много хубави неща е написал за Новия Завет. Тълкование на Новия Завет. Обаче, там е вмахнал за сестрите и братята на Исус и твърди, че това предполага, че е така. Там говори също, че имало
предание, че тази, която измила краката на Исус, ги е помазала с миро, изкусата си ги е открила, е Мария Магдалена. Ема как ще има? Как ще има предание, като Библията го пише, това е сестрата на Лазар? Какво предание? Ма не, Мария Магдалена имало предание, че била проститутка. И кой може да докаче? Па и да е била. Това ли трябва да се занимава пересатната доктрина, че Мария Магдалена била проститутка? Па и да е била. Господ показал. Нали? Прощава ти се многото грехове. Но не е тя. Там е записано, че това е сестрата на Марта и Мария и Лазар. Това са лъжливи доктрини, които бабата на Виктор Вирчев го е чула, Господ е проговорил и е казал: изопачихте словото ми с вашите лъжливи доктрини. Ама Господи, ние нямаме икони. Идоли. Сега идоли нема. Нямаме идоли, икони. А сега този човек го дадаха по телевизията в Калифорния. Май става пожар и пожара навлиза вече към къщите. И той казва: успях само да си взема да влезна, да си взема документите и портретите на родителите, и докато излезнах и къщата е ухвана в пламък. Защо му са портретите на родителите? Идоли ли се това? Идоли, портретите на родителите. И сега някой казва: бе, махни, вика от мирния договор, махни иконата на Исус Христос, защото протестантите не искат този мирен договор заради иконата. Е, кой е това на иконата, бе? Кой е това на иконата? Защо не го искате? Исус. Дух ги обличава. Анти-лъжи религиозен дух. Ма лъжи религиозен дух. Това било религия, ако имало това, картината на Исус Христос, Гесиманската градина. Картина, нарисувана картина. А те как много практикуват тогава, да ги питаме? Ако това е религия и не искат да са в религията, какво практикуват? Те тогава какво практикуват? Те практикуват вярата. Вярата без служба на Бога няма. За съжаление, ето го чуя, да, нека да ме чуе и Белев, и брати ли ми, доктрини. Доктрини. За какво ми са тия доктрини? За какво ми са? Един вярва така, друг вярва. Остави ги хората. Толкова народ има по света, нали, католици и православни, които са праведни, които са с живота си са показали. Има там един светия, когато говорил на хората и те не искат да го слушат, той отишъл на брега на морето и рибите излезнали и почали. И от това става чудо с него. Дето рибата навън от водата не може да чува. Да, и затова си е надигнала главата и рибите си надигнали главите и той проповядвал там и хората събират от града и гледат. И той говори на рибите, ама те почват да разсъждават вече. И какви ли не други чудеци, мита Бернадета от Лурд, 300 години ли са минали, 250 години. Така както се е заспала, така си стои в ковчега. Ей, кой го прави това? Аме това може да го направи дявола, бе. Не може да го направи дявола. Това дето, и тук искам да кажа, че тук грешат и оттам им идват шамарите. Значи това, което е явлението в Фатима ли беше в Португалия? Фатима, да. Така, Фатима. Нали, чел съм там някакви работи. Цяла Португалия се покайва и единствената страна в Европа, с която най-малко жертви през Втората световна война е Португалия. Нали, а може ли това? А аз ги чувам, братя, казвам, кой знае какъв демон им се е явил там в Португалия? Абе, не дейте да говорите така, бе. Ето, кой знае какъв демон им се е явил? И някои демони, дявола ще накара португалците да повярват, за да ги запази от войната. Нали? Дявола точно това ще направи. Давай натам. Това, което каза последното, моля, в интернет контактувам да прекусвам такива хора, да? Накратко. И ми идва така. Има мюсулмани и ислямисти. Има християни и християнисти. Християнисти. Които раждат духовно главите на братите и сестрите.
спирам да не ги обвинявам, но това е. Така е, така. Когато каза за COVID-а, нашето спомена, и чувам така, така кажи, така нареченият COVID е морт. Второто писа 7, 13, 14. И след това има още един стих, който не знам как да точно, но гласи горе-долу така. Божия гняв се разпалва срещу човеците, които пречат на истината с неправост. Това се чудих, този втори от 7.14 е за вярващите. Господ е нас, може на вярващите, защото са отповини. Викваме, защо пастралът не вярва? И тогава в интернет е на брат и сестра откровение. Божия гняв се разкрива и до тих, които пречат на истината с неправост. Това и страдат и невярващите. Продължаваме да се молим, нали, за брат Илия Миланов. Явно е, че той има някакви... Вижте се, аз говоря това, което съм усетил. Вземах си книгата Четвъртия мъж. Може да сте я чели. Да. От Илия Миланов. До тогава, докато той не става, може би, член на 50-ния съюз и се явява като 50-ти християни, има помазание за чудесата и всичко, което е от тогава, когато почва да говори като 50-ти християни, благодата и чест. Разбрахте ли ми какво е? Да, да. А аз го усетих това в книгата. Защо? Защото ако станеш член на 50-ния съюз, автоматически заставаш на техните доктрини срещу православната църква, срещу баптисти, срещу други. Аз разбирам така нещата. Едни са в първи клас, други са във втори клас, трети са в гимназия, четвърти са завършили висше образование. Трябва ли сега това, дето има висше образование, да кажа на това първи? Ей, ти за какъв християнин си? Още пише се чегелчета там. Ама той, дето е първи клас, може да ти изпревари пред Бога. А пък и Бог може него да го избере. Това маничкия. Защото Бог казва, избира това, което е нищо, за да посрами оня, дето се има за нещо. Дето се има за нещо. Така. Стави мело. Значи аз последните няколко седмици страдам подобно като нея. А понеже имам неприятности с врагове от комшиите, там няма за няма събрани с подробности. И почвам, мислам да разговарям с тази човече. Нали, това съм го направил така, за нали, какво си, що си, и става още по-лошо. И тогава така, като внушение, не дай да разговаряш с духовете на тих, които няма да разберат. И почвам да се противя. Дух не личи си. И почвам. Отче наш, който си на небесата. Почвам да повтарям няколко тази молитва и това спира. Така е при мен. При нея не знам. С Отче наш. И ми се каза пак, както при сестричката сестра Гинка Тупере. Тя ще кажа. Медиен пост. Тихи телевизия, радио и интернети с светски съдържание. За да не навлизат тия духове да атакуват и да ослабват. Не знам. Това ми се каза. Отче наш и медиен пост. Пост от медиите. Ето Отче наш и е молитът. Отче наш и също ви казва би за символа на вярата, макар че официално, али аз съм слушал 50-ти пастири да говорят, че след като ние сме кръстени Святия Дух, вече трябва да спрем да се молим и с Отче наш и символа на вярата. Защо да спрем? Защо? Защото Святия Дух вече е в нас и няма нужда дали се молиш на Отец, дали на Исус, дали на Святия Дух, молиш се на Триединия Бог. А пък от опит, аз го усещам и го знам. Когато се моля и завършвам молитвата с символа на вярата, усещам помазание и сила. Сила. С Отче наш сила. Панчо има видение. Стройни войници, готови, нали, с пълно бойно поражение. Когато ние, аз съм го чувал 2-3 пъти ги казва тия видения, когато се молим с символа на вярата. Това са заучени молитви. Нищо, че се звучи. Ние пред цялата сила на врага изповядваме в какво вярвам. Бог Отец, Бог Син, Бог Святи Дух и Дева Мария. Амин. Ама тя не е Дева. В символа на вярата пише, че е Дева. Дева е в символа на вярата. От
От Божиите думи сме ги научили на Исус. Какво има да претендират? Всичко това е, е извадено от Евангелието. Господ казва, ако ме любите, ще пазите заповедите ми. А това е нещо като заповед. Да. Учителю, научи ли да се молим. Нали така каза? Да, и той каза е така. И край. Това са негови думи. Сега ние няма да се молим, защото вече имаме Святия Дух. Да, имайте си Святия Дух. Нали? Но вие го нямате, то не е да го имаш. Той трябва да ни има. Все едно Святия Дух е нещо така, някаква... Собственост. Той трябва да ни има. Да. И последно, брат Петър, като говорите за пролятата кръв на украинци, на румънци, на поляци, да, на боснаци, чувам така, мислете, защо трябваше да има робства? 169 плюс 500 и така нататък, и проливане на човешка кръв за освобождение. Защо? Защото имаше грях. И сега, слава на Бога, брат Петко, ми се обади. От Англия? Не, говорихме си, да, от Англия. Първо по телефона, после по скайпа. И за това, и той, горкия си, бързан си е малко с тая политика, нали? Американците са виновни, а тия са виновни, руснаците, само руснаците се прави, украинците са виновни. И аз му казвам, брат Петко, греха е виновен, бе, брате. Абе, греха, бе. И той, ама, брат Петър, ние си се раждаме грешници. Ние си се раждаме. И така да се оправдаваме, нали? Карма. Господи, ама ти защо си допуснал, ние сме се родили грешници, сега какво да правим? Нема да правим, не. Не обвинявайте Америка, не обвинявайте Русия, не обвинявайте Украина, не дейте да обвинявате. Защо? Защото ставаме съди. Съди! А защо е допуснат? Поради греха. Поради греха на Русия, поради греха на Украина, поради греха на България. Не на България като държава. А вътре, вие знаете, преди падането на България от турско робство, какво е било тук? В каналия. Ереси, лъжливи учения, пиянства, разврат и това докарва робството. И сега ние да ги мразиме ислямистите, защото това, че са ни поробили. Поробили сме са ни, защото Господ ни е предал в ръцете им. За това е станало. И сега в момента пак има настроение против турците. Говори се, те турци са такива, те инакви. Обаче вижте какво излиза там по тия данните за моралното състояние в Турция и целия свят. Извън брачните деца в България са 60% от новородените. Извън брачните в България и в Франция. България и Франция държат първо място в Европа. В Европейския съюз, пардон. Мисля, че е Русия на първо място. Турция, извън брачните деца, са 3%. 3. Разбирате ли защо? Еми, ето, за това Господ ни подкрепя. Ама те не са в истинската истина. Не са в истинската истина, ама фактически това, което Бог иска от нас, християните, те го правят. А ние не го правим. А ние вярваме, ама и така може, иначе може. Нали? Да не говорим за... Но разбрахме миналата събота, че наследствената обремененост идва поради греховете на родителите. И наистина некои са заквасени с такива бесове. Казвай, Панчо, ти имаше нещо от това. Да, този човек, който е опериран, виждам една футболна топка. Футболна топка? Да. Той е бил съдия в Ливия на футболни мачове и там един арабин го е харесал като син и му е... футболен съдия е бил. Да си спомни как е решавал мачове. Защото
Трябва да се покая за тия работа. Така и второто видение е за това, че иконите не са идоли. Не са идоли, защото видях обстановката, Гециманската градина и молещия се Исус. Отделно, че съм я виждал наживо, но сега просто ми се даде самата Гециманска градина и молещия се Исус. Не са идоли. Там в тая Гециманска градина има един камък. И когато ходихме в Израел, ние с сестра ми, другите казаха, до този камък се е молил Исус. До този камък той се намира в територия, която се държи от католиците, но те развеждат и там. И аз коленичих и сестра ми коленичих и там до този камък, където на Исус под тая станала на кръв. И когато извиках Господи и усетих Неговото присъствие, силата му там, до този камък. И сега мен може да ми казват, Петър Левев идолопоклонник и там ходил да се кланя на един камък. Не съм се кланял на камъка, бе хора, бе. Поклоних се на Исус, че на това място той се е молил. И е възможно тая картина на мирния договор да е точно този камък, където е нарисуван, че там се е молил. И сега хвърлят мирните договори, защото имало икона на мирния договор. Ама горко ми, защото аз съм сигурен в това, което чух от небето. Който отвърли мирния договор, хиляди християни да се молят за него, няма да бъде изцелен. Хиляди да се молят. Който отвърли мирния договор. Защото Бог ни дава мирен договор да се покаяме, да сключим мир с небето, ние го отвърляме, защото имало на Бог Отец сина му там, да, отгоре, нали, икона. Добре. Между другото, аз се качих, стъпих върху камъка, ама ме помолиха да се... Абе, как ще стъпваш там, бе? Където е текла Божията кръв. За кръвта нещо може ли да кажа? Да. Изтъргана от там кръвта съвсем скоро и е дадена в лаборатория от един археолог, защото под кръста е търсил отдолу и е намерил място като с червен нещо отцветен. Изтъргал го е, занесъл го е в лаборатория израелска, умишлено, защото няма време, казва, да не се повреди нещо. И там процедура да направят с клетки, които са изсъхнали, и те казват, защото целта му е била да потърси бели кръвни клетки. И те казват, а такова, що ме изсъхнало бели кръвни клетки, къде ще намеш? И по едно време отива той след 72 часа, там има всара се в физиологичен разтвор и съответно да добие състава, какъвто трябва да бъде. И тия лаборанти там си викат началниците и се чудят, гледат заедно и казват, тази кръв, чуйте го добре, тази кръв е на жив човек. Тази кръв е на жив човек. И това е вярно. Те медицински го регистрират, учудвайки се, без да знаят за какво става въпрос. И то, който им го казва, това е оставил пробата там, се разплаква, като го разказва, той колко пъти го разказва, все плаче за това. Им казва, това е кръвта на вашия месия. Умишлено го казва така, защото те го бъркат. Да, те го отпалят. Ти разправяше, че генома са изследвали и то генома е на жив човек. Добре. Да се молим за тия хора, които са в тежко състояние. Изцеление на очите, двойно виждане. Брат Николай, двойно виждане. Това е астигматизъм. Сигурно има астигматизъм на едно око и затова се получава различни. Ами, ще се молим Господ да даде победа. Добре. Сега, песните. За съдейството на брат Илия Виланов се сеща,
по брат Пулев, нали, имаше среща сега в Англия или къде, в Америка, ли? И като попита там журналистите и той казва, еми, победата му е дадоха съдиите. И аз му вярвам, че победата му дадоха съдиите. Аз съм тренирал бокса време. И на мене треньора ми каза, тази среща трябва да паблиш, не се изсилвай, защото Методи Гешев трябва да стане шампион. Викам, добре, обаче си направих една сметка вътре в мене. Аз сега ще го оправя, моя противник. Ще го галя, докато го намеря да го просна, а тогава нека му дадат победа. Обаче и наистина моя план успя. Като почнете го подлъгвам и той се подлъгва за тия десни прави. И сега викам, отстъпвам, засилвам се, ще го удара и той ще ме контрира, но аз отстъпих и той увисна във въздух. И от ъгъла треньора извика, не! И аз се стъписах. Съдята в ринга, те са наговорили кой ще бъде шампион. Съдята в ринга разбра моята хитрост и на бърза ръка ми даде две предупреждения, които аз не съм ги направил. Удар с вътрешната страна на ръкавицата, наклон по-ниско от пояса, нито едното съм го направил, нито другото. И аз разбрах, че победите се дават от съдиите и от треньорите. А ние отиваме там да се бием за това, що духа. И напуснах, престанах да тренирам. И сега му повярах. Хората не му вярват на пола и викат, това не е вярно, бил е по-слаб, затова съдята му е дал. И затова сега Илия Миланов, като съдя футболен, ако са му казали, трябва да дадеш победата на един кой си, ще дадеш някакъв там, нали, някакво наказание, ще ги спираш тия, които напредват много. На мен ми е разказал Илия Емил Атанасов, беше нападател от ТНА Лодив, той работеше в моята бригада. И той сме си говорили. И вика, всичко се урежда, всичко предварително е решено. Събирате и ни казвате, ако вкарате гол на ЦСКА, отивате всички и заминавате там за... Не знам, имаше някакъв лагер там, по Странча Сака. Да. Обаче ние се наговорихме. Футболисти, вика, дай да им кажа на ЦСКА-та на тия червари един гол. Но после да става още. Карват гол на ЦСКА, събират ги в съблекалната и треньора вика, иде, какво направите бе, знаете ли какво правите бе? Моето место е ти и вие ще свъркнете всички и ще да разпожите там, трудоваци. И след това играеме. Тичаме, стигнеме до вратата. Това в облаците, ритъм и вие, народа вика, това вика, толкова и не мога да оцели вратата. Мога да и оцела, ама треньора е казал, внимайте, да не би. Да е имало такова нещо и в живота на брат Илия. Просто той не е бил вярващ. И е възможно. Възможно и просто трябва да го изповядам. Както аз ви го казвам, нали, за себе си. И така, казвайте сега. 829. Колко е хубаво, Oh,
да сме в едно. Jedna Bogota, to i stanna žrtva za nas.
Гората е изчерпана. Мелодията. Гората е изчерпана. Шеста глава от Евангелието от Матея. Тогава един от 12-те на име Юда Искариотски отиде при първосвещениците и рече: какво ще ми дадете да ви го предам? А те му предложиха 30 сребърни. И от тогава той търсеше сгоден случай, за да го предаде. В първия ден на празник без квасници пристъпиха учениците към Исус и му рекоха: де искаш да ти приготвим да ядеш Пасхата? Той рече: идете в града, в Еди Погоси, и му кажете: учителят казва, времето ми наближава, от тебе ще правя Пасха с учениците. Учениците направиха както им да поведа Исус и приготвиха Пасха. А когато се е свечери, той седна на трапезата с 12-те ученици. И като ядяха, рече: истина ви казвам, един от вас ще ме предаде. Те се много наскърбиха и всеки от тях почна да го пита: да не съм аз, Господи? А той отговори и рече: който топна с мене блюдото, той ще ме предаде. Прочие син човечески отива, както е писано за него. Но горко на един човек, чрез когато син човечески ще се предаде. Добре щеше да бъде за този човек, ако не бе се родил. А Юда, който го предаде, отговори и рече: да не съм аз, Раби. Исус му отговори: ти каза.
И когато ядяха, Исус взе хляб и като благослови, преломи го и раздавайки на учениците, каза: вземете и яжте, това е моето тяло. И като взе чашата и благодари, даде им и рече: пийте от нея всички, защото това е моята кръв на новия завет, която за мнозина се пролива за опрощаване на греховете. И казвам ви, че от сега нататък няма да пия от този лозов плод до оня ден, когато с вас ще го пия нов в царството на отца ми. И като изпяха хвалебна песен, излязоха на Елеонската планина. Тогава Исус им каза: всички вие ще се съблазните поради мене през тая нощ, защото писано е: ще поразя пастира и ще се пръснат овците на стадото. А след възкресението си ще ви изпреваря в Галилея. Тогава Петър му отговори и рече: дори и всички да се съблазнят поради тебе, аз никога няма да се съблазня. Исус му рече: истина ти казвам, че тая нощ, преди още петел да пропее, три пъти ще се отречеш от мене. Петър му казва: ако то трябва, дори и да умра с тебе, няма да се отрека от тебе. Същото рекоха и всички ученици. След това отива и с тях Исус на едно място, наричано Гецимания, и казва на учениците: посидете тук, докле ида там да се помоля. И като взе със себе си Петра и двамата Заведееви синове, почна да скърби и да тъгува. Тогава им казва Исус: душата ми прескърба до смърт, останете тук и бъдете будни с мене. И като се преодалечи, падна на лицето си, молеше се и думаше: отче мой, ако е възможно, нека ми отмине тая чаша, обаче не както аз искам, а както ти. И дохожда при учениците и ги намира да спят. И казва на Петър: толкова сли не можахте един час да стоите будни с мен? Бъдете будни и се молете, за да не паднете в изкушение. Духът е бодър, а плътта немощна. Пак като се отдалечи повторно, помоли се, казвайки: отче мой, ако не може да ме отмине тая чаша без да изпия, нека бъде твоята воля. И като дойде, намери ги пак да спят, понеже очите им бяха натегнали. И като ги остави, отдалечи се пак и се помоли трети път, като каза същите думи. След това дохожда при учениците и им казва: спете проче и почивайте, ето наближи часът и син човечески се предава в ръцете на грешници. Ставайте да вървим, ето приближи се оня, който ме предава. И докле той още говореше, ето Юда, един от 12-те, дойде и с него множество народ с ножове и колове от страна на първосвещениците и старейте народни. А оня, който го предаваше, бе им дал знак, казвайки: когото целуна, той е, хванете го. И веднага се приближи до Исуса и рече: радвай се, рави, и го целуна. А Исус му рече: друже, защо си дошъл? Тогава пристъпиха, сложиха ръце на Исуса и го хванаха. И ето един от ония, които бяха с Исуса, протегна ръка, извади ножа си и като удари слугата на първосвещеника, отряза му ухото. Тогава Исус му каза: върни ножа си в мястото му, защото всички, които се залавят за нощ, от нощ ще погинат. Или мислиш, че не мога сега, помоли своя отец и той ще ми изпрати повече от 12 легиона ангели. Но как ще се сбъднат писанията, че ти трябва да бъде? Тогава Исус каза на народа: като на разбойник сте излезли с ножове и колове, за да ме хванете, всеки ден седах с вас, получавайки в храма, и ме не хванахте. Но всичко това стана да сбъдне пророческите писания. Тогава всички ученици го оставиха и се разбягаха. А ония, които хванаха Исуса, заведоха го при Каяфа, първосвещеника, дето бяха събрани книжниците и стареите. Петър пък вървеше след него отдалеч до двора на първосвещеника и като влезе вътре, седна със слугите, за да види края.
А първосвещениците и старейте и целият Синедрион търсеха лъжливо свидетелство против Исуса, за да го умъртвят. И не намираха. И макар да дойдоха много лъжесвидетели, не намериха. Ала най-сетне дойдоха двама лъжесвидетели и рекоха: Той каза, мога да разруша Божия храм и в три дни да го съзидам. И като стана първосвещеникът, рече му: Нищо ли не отговаряш? Какво свидетелстват тези против теб? Но Исус мълчеше, а първосвещеникът му рече: Заклевам те в живия Бог, да ни кажеш ти ли си Христос, Син Божий. Исус му отговори: Ти рече. Казвам ви обаче, от сега ще видите Сина човечески седнал отдясно на силата и идеш на небесните области. Тогава първосвещеникът раздра дехите си и рече: Той богохулства. Каква нужда имаме вече от свидетели? На, сега чухте богохулството. Как ви се струва? Те отговориха и рекоха: Заслужава смърт. Тогава го заплюха и биеха по лицето, а други му удряха плесници и думаха: Проречи ни Христе, който удари. А Петър седеше вън на двора и приближи се до него една слугиня и рече: И ти беше с Исуса Галилееца. А той се отрече пред всички, като каза: Не зная, що говориш. А когато отиваше в двора, видя го друга и думаше на ония, що бяха там. И той беше с Исуса Назорея. А той пак се отрече след това: Не познавам човека. Малко по-сетне си приближиха ония, които стояха там, и казаха на Петра: Наистина и ти си от тях, защото и твоя говор те издава. Тогава той почна да проклина и да се кълне: Не познавам човека. И веднага пропя петел. И спомни си, Петър, думата казана му от Исуса: Преди още петел да пропее, три пъти ще се отречеш от мен. И като излезе вън, плака горко. Амин. Да, поля до себе. Настанаха дните на безкласните хлебове. Тримата евангелисти, Матей, Марко и Йоанна, са записани. Настанаха дните на безкласните хлебове. Как сега? Ново богословите модернисти казват, че Тази вечера се е състояла предния ден, преди да настанат и на безкрасните хлябове. На кого да вярвам? Матея, Марко и Лука казват: И настанаха дните на безкрасните хлябове. Иисус им каза: Идете, ще срещнете и който човек. И пригответе на Петър и Иван. Откъде са вземали Петър и Йоан квасни хлебове, като са настанали дните на безкрасните хлебове? А в Израел, като настанат дните на безкрасните хлебове, ако се намери квас в някое семейство, целото семейство се изтръгва. Били те евреи или тузени. И този безкрасен хлеб продължава да го ядат в техната пасха. И аз слушах един рабин по телевизията, го питаха: Какъв е хляба на пасхата? И той казва: Само брашно и вода, нищо друго. Само брашно и вода. И така ние вярваме, че хляба е бил безплатен. И така трябва да го проповядваме. Не може да се съгласаваме: Ама той е станало предния ден, Исус се е събирал. Нема, тук пише и 30 настана, къде има безплатни хляба. Край. Щом са настанали този ден, никой не е право да яде това. И апостолите отидаха, намериха този човек, срещнаха го и приготвиха пасхата. И като приготвиха пасхата, и когато ядяха пасхата, тя не е както ние сега отслужваме, пълна със свято вино, там е имало и агне, разгорчиви треви, защото един брат пастир, по-голу пути, той премина и казал: Брат Петре, ти като искаш да е квасен хляба, да бъде безквасен хляба, защо не го направиш и с горчиви треви? Защото нали, те са имали, явно са и горчиви треви, ама
Няма горчиви трави, но трябва да говорим истината. Хляба е бил безпасен. И като ядаха, Исус започна да говори. Какво има да се случи? Син човечески ще бъде предаден, както е писано за него. Но горко нови човек, чрез когото Син човечески ще се предаде. Добре щеше да бъде за този човек, ако не бе се родил. И тук искам да ви кажа, че за съжаление ние бехме добри приятели с архимандрит Методи. Той служеше в църквата в Манастира Свети Илий в Лало. Временно живееше в нашия блок, само че в Хоп В, а в Б. И там на пейката сядахме и си говорехме. И дядо Методи ми казва: моля ти се, моли си за мен, защото всички кости и стави ме болят. Цялото тяло ме боли. И аз се молим, моля си и сънувам сън, че пред хотел Хемус на кръстовището дядо Методи е затънал в лок лакал и 6 души ангели го бият с къмшици. И аз се моля в съня и казвам: Господи, защо си допуснал твоя служител да го бият тия ангели? И чувам от небето глас: защото той е вземал греховете на 6 души върху себе си. И аз продължавам и казвам: а Господи, нали ти си вземал нашите грехове? Защо архимандрит Методий трябва да взима греховете на човека? Така е. Но архимандрит Методий не мисли така. Това беше съня. И срещаме се с дядо Методий на пейката и аз му разказвам съня. И той казва: така е. Аз съм вземал греховете на 6 души, които бяха атеисти, невярващи, но много добри хора. И аз казвам: Господи, те не вярват, обаче аз имам техните грехове върху себе си и те може да ги изцелиш. И ето тук едно залитане, ние ще вземем греховете на човеците върху себе си. Но по-късно, след много години, в един вестник прочетах, че той проповядва там в такова вестник, пише, че след като Исус отива в Ада, разбива портите на Ада, разрушава там ключалките на Ада, унищожава Ада и вече нема Ад. Вече след възкресението на Исус Христос няма Ад. А това учение го проповядват адвентисти. И в техно едно издание прочетах, че когато Исус е влезнал в Ада, е освободил всички затворници от Ада и е спасил Юда, включително пишеше Юда Симеон Искариотски, Господ го е спасил и го освободил от Ада. И това е едно учение, което е лъжа, което е лъжливо учение. А ние тук какво четем? Толкова страшно ще бъде наказанието на предателя, че по-добре той да не беше се раждал. По-добре да не се е раждал този предател. А и сега трябва да ви кажа, че наказанието за предателство е смърт. Тие, които са били предатели, доводници, трябва да се покаят, трябва да викат към Бога и да не дремат на тая. Бог е много милостив. Да, много е милостив. Много е милостив до той, който е предавал най-малките Исусови, най-малките Исусови последователи, какво е направил? Ами него е предавал. Предавал е Исус Христос. И за това да се покаят всички информатори, доносници, предатели и да застанат пред Бога и да кажа: Господи, предадох еди кой си, предадох еди кой си. Дадох информация в Държавна сигурност, в КГБ и сега в ДАН.
Продължава преработка. Да. А Юда, който го предаде, отговори и рече: да не съм аз раби. Раби значи учител. Исус му отговори: ти каза. А някои са изследвали писанието и казват, че никъде няма записано Юда Искариотски да е наричал Исус Христос Господ. Нарича го само учител, рави. И явно се счита, че той не е повярвал, че Исус е Господ. А е считал, че е един обикновен учител. Така и днеска някой казва, че ако предадеш така един митрополит там или един пастир, той не е Божи служител, той е просто един чиновник от църквата. Ама този пастир са го пратили в Беляне и днеска четах този пример. Там в братска любов за двамата пастири, един е бил последния редактор на Зорница, понеже аз ги знам, те са своя дело в Пирдоп и там съм се молил за жена му и за дъщеря му, така болни. И коменданта на Беляне е направил едно забавление за служителите си и за отворниците, карали си от двама пастири в една яма, където са държали гладни кучета и от време на време са пускали някои затворниците и кучетата се ги разкъсвали. Но Господ е извършил чудо. Двамата евангелски пастири са били съблечени голи, те сами са съблекли, такъв е бил обичая, и са ги хвърли долу в пямата, а те са застанали един срещу друг и коленичени и започнали да се молят. И тия озверени кучета са започнали да скимдат и да се натискат към стените на ямата. Това е записан действителен случай, се е случил в Бебе. Това е чудо. Тогава коменданта е наредил да ги извадят, да ги облечат, да ги върнат там в лагера. Но от това чудо, ако не се лъжа, четирима от надзирателите са повярвали и се покаяли. И те са ги изгонили вече, от мене не са ги уволнили. Но тия хора, които са предали тия двама пастири, какво са направили? Предали се Исус. Предали се Исус. Затова ония информатори и предатели да се покаят, защото това чух като гръм от небето наказанието за предателство е смърт. Нито песните, които ми пеят, нито проповедите, които проповядват, нито молитвите, с които се молят, ще им помогнат, ако искрено не се покаят. Защото наказанието за предателство е смърт. И ако има между нас такива, които са предавали, да отиде при това, който го е предал и да каже: прости ми, брате, прости ми. И аз съм сигурен, че той ще му прости. Защото ако чака днеска отлага за утре, може внезапно да си отиде и ще се намери при Юда Искариотски, а това учение на адвентистите е лъжа, че Исус ще извади всички предатели от ада и ще ги донесе в рая. Няма да стане. Няма да стане така. Тия, които се покаят, ще стане. Но ние, които не се покаят, ще бъде толкова страшно, колкото и да Юда Искариотски. И когато ядеха хляб, Исус взе хляб. Ето тук един брат казва: не пише, че Исус е взел безквасен хляб. А Исус взе хляб. Значи, що ме взел хляб, значи той е квасен. Не може да бъде квасен. И като благослови, преломи го, раздавайки на учениците, казва: вземете ястието, това е моето тяло.
И същия този брат пастир каза, не може това да е неговото тяло, защото още не беше разкъсан. Още не беше минал през Голгота. Ние разбираме ли в какъв Бог вярваме? Не можеше, вика, неговата кръв да е това, защото още кръвта му не беше изтекла. Исус има само тая кръв и не може да направи никаква друга кръв. И аз питам тия пастири, които това проповядват. Откъде се взема кръвта на Лазар, който беше умрел от 4 дни в гроба? Откъде дойде тая кръв? Лазаре, излез вън. И по артериите на мъртвия Лазар почва да тече чиста кръв. Кой е сътворител? Еми Твореца на Вселената, бе, брат. Чрез Него всичко е сътворено. Чрез Него всичко е сътворено. И като взе чашата и благослови, даде им и рече, пийте от нея всички, защото това е моята кръв на новия завет, която за мнозина се пролива до опрощаване на греховете. И тук аз съм ви казвал, той е случай, повтарвам го, не че искам нещо да злобея за този случай. Пътувах, минах по край централни хали, там е един брат пастир, евангелизатор, говореше на народа, беше събрал народа и казва, Бог ми откри, че когато 50-те християни призовават кръвта на Исус да ги очисти, да ги измие и да ги кръсти със Святия Дух, действително те се кръщават с нечисти духове. И аз имах, вика, видение, че те, вика, едни и други си раздават, се бият, вика, духовете им се боксират и се бият. Аз слушам какво проповядам. И си тръгнах аз. Качих се на трамвай, още съм в трамвай и вътре в мене чувам. Този човек направи кръвта на Христос нечиста. Този грах трябва да му се прости. След няколко дни той човек пътна от тези покривни земи. Не може да се говори така. Исус е, ето, предава моето сърце в твоите ръце. Изми сърцето ми в твоята кръв. И сърцето ми да бъде кръстено с нечист дух. Чуват ли се какво говорят ти? И, ама ти не дей да съдиш. Аз не съдам, но аз им казвам другите, които проповядват това учение да се замислят. Не може да призоваваш кръвта на Исус да те очисти и в това време да бъдеш кръстен с нечист дух. Може да има реакция на нечист дух тогава, когато викаш, нали, очисти ме и този дух да реагира, ако този човек е обладан и демонизира, но не се кръщават нечисти духа. Така че това е неговата кръв. И аз вярвам, че когато ние взимаме причастие, нали, те казват, че това не е причастие, това е споменание. Ама е причастие, защото Библията казва, който взима от тая кръв и от това тяло и този хляб, ставаме съпричастници с смъртта на Исус и помежду си ставаме съпричастници. Ставаме брата и сестри. Ставаме брата, така го пише апостол Павел. Съпричастници и причастие. Това не е причастие, това е възпоменание. Добре, айде възпоменание. И казвам ви, че от сега нататък няма да пия от тоя лозов плод. И сега тук се хващат за тая дума плод и казват, може да се служва с плодов сок. Не може бе, брате, не може с плодов сок. Взема чашата, защото в Изход е описано как да се направи паската. И там пише да се вземе вино, не плод, а вино. И не може, ние знаем за този Чулаков, който беше пастир Чулаков, се разболял от рак, ние отидахме да го видим и той казва, аз знам, защо умирам. Аз бех
мисионер в Турция и там отслужи Господна вечера с пловов, сок и с бисквити и солет. А викам, кой ти казаме в Турция, нема ли хляб, нема ли вино в Турция? А има, обаче така ми наредиха. Вика, мисионерите, американците ми наредиха. Той човек си преминал ти. Не може да изопачавате писание. От плода на какво? Лозата. А от плода на лозата не става плодов сок. Дали става гроздов сок и вино. Но това е едно, запомнете това, това е едно пренебрежително отношение към Божието Слово. Дали? Абе, може и с полоса. Абе, може и с писми. Всяко пренебрежително отношение към Божията майка, към Исус, към апостолите, всяко такова пренебрежително отношение говори за духа на Антихриста. За духа на Антихриста в такъв човек. И такъв човек естествено ще си получи шамара. Брат Христо казва, никъде не пише Библията шамари, ама аз знам, че наказание. Ама аз така ги знам, че са шамари. И папата един път го споменя за шамари. А, и папата не е казал, ще има шамари, ако не слушаме Бога. Затова трябва да внимаваме с страхопочитание да съдим, с страх и трепет да съдим пред Бога. И аз вярвам на това, което Исус казва, аз съм го изживял това нещо. И ще дойдем, когато сърцата ни се очистят и измият, дали, и подредат, и подредат, ще дойдем с Отца и Святия Дух и се направим жилище в сърцето ти и в сърцата. Как ще стане така? Този, който изпълва цялата Вселена, да дойде да се побере в сърцето на този грешник Петър Велев. Не знам как става, но става. Ето, когато тук той беше Куршумов, изговори гнусни лъжи срещу мене, аз съм се молил много пъти за него. Обаждал се, брат Петър, моли си за мене, за къде съм, моля си за мене. И той излиза и говори тия гнусни и срещу мене и аз питам, Господи, защо го направи? И чувам тук вътре, сърцето, тук говори сърцето и един нежен глас. Ако мене гониха, и вашите гонят. Ако мене оплюха, и вашите ме оплюват. Ако мене убиха, и вашите ме убиват. Защото не познаха нито отца, нито мене. Тия хора не познават отца, те не познават нищо. Те не го познават. И как този глас говори тук в сърцето? Вътре в сърцето аз го чувам. Как става? И не знам. За мен е невъзможно. Но за Твореца на Вселената всичко е възможно. И затова ви казвам. Вярвайте на всяка дума в Божието Слово, че е така, както Исус казва. А не както тълкователите философства. Но той искал да каже. Един ден една сестра ме пита. Брат Петре, какво искал да каже Исус за еди какво си еди що? И аз си казвам. Ами, сестро, Исус искал да каже точно това, което е записано, което е казал. Това искал да каже, дето е казал. Минава известно време, тя пита Димитър Куличев, какво Исус е искал да каже с това? А той отговаря, ами брат Петър ти отговори. Ти помниш ли кой ти отговори? Това, което Исус е казал, точно това искал да каже. Защо иска сега да извъртате нещата, ама той искал друго нещо да каже. Не искал да каже нещо. Казал е точно това, което е казал. И ние трябва да го приемем и да го повярваме, че е точно така. И след това изпяха хвалебна песен, след като изядаха вечерята.
А Исус им каза, че всички ще се съблазнят. Ще поразя пастира и ще се разпръснат овците. И тогава Петър, всички може да се съблазнят, само не аз. Ако трябва и на смърт ще отида, до какво му отговори, то като пропее петел тази нощ, три пъти ще се отречеш от мен. И вие знаме историята сега с това отричане, да ни пази Господ от такива декларации. Аз съм готов да умра за Исус, аз съм това. Не правете такива декларации, защото веднага ще бъдете изпитани и ще се окалете. Господи, помогни ми да оставя до край. Помогни ми! Помогни ми! Защото когато тия някои хора говорят велики надути думи, точно тогава и Бог ги допуска да бъдат изпитани и те се показват, че са отстъпили от истината и са се отрекли. Но е страшно да се отречем. Има обаче изходен път при отричането. И този изходен път се казва горко плака. Горко плака за това, който ако някой се е отрекал и е казал отричам се от Исус, отричам се от вярата в Бога, защото има предупреждение, което се отрече от мен и аз ще се отреча. И няма да изповядам името от Отца и Божите ангели. И когато не бъде изповядан пред Отца и Неговите ангели, такъв човек го няма в книгата на живота. И такъв човек ще чака страшния Божи съд. Когато невездите ще бъдат поставени добрите му, лошите му дела, а кой от нас може да каже, аз извърших повече добри дела, защото в нашите очи има един разказ, там от Иван Вазов и беше там за един просек на моста на Марица, просел, минал един богаташ и му сложил едно камъче в ръката. Има такъв разказ. Да, не Вазов, друг писател, не Вазов. И какво става тогава просека? Еми... се е разплакал и паднала една сълза. Да. И когато богаташ отива на небето, Господ му казва да слага добрите дела на едната капана. И той слага. Моста над Марица помага. Ремонтирах църквата. Дадох пари за параклица. Това направих. Това слагай, слагай. От другата страна обаче имало само една капчица. А това било сълзата на просата. И чорбачи еди кой си се запъти за ада. Не можа да се оправдае с добрите си дела. Така че Бог по един начин преценява нашето поведение и нашите дела. И по-натам евангелиста ни разказва какво се е случило. Идва Юда, целува Исус, предава го с целувка, започват да го бият, оплюват го, удар по пресници, питат го, познай кой те удари и се гарват и се подиграват с него. Завеждат го от дома на първосвещеника Каяфа и там са се събрали и се греят на огъня. Апостол Петър отива след него да види къде е. Но преди това забрави апостол Петър е това, който вади ножа и отсича когото на слугата на първосвещеника, който се е казвал Мал. Исус залепа, това е може би последното чудо преди да го разпада. Отразаното ухо, но за да видят и убийците, те не могат да видят. Те не могат да видят. И почват да търсят обвинения. И вижте какво пише. И явиха се много лъжи свидетели. И там къде имаше някакво село, Марето си каза, тук къде е Мария. Някъде към техния край.
по-шаревски свидетели. Във времето, като искаш да намериш лъжен свидетел, отиваш в село Кошарево, плащаш и он идва и който му кажеш, той това свидетелство прецива. Лъжен свидетел. И тук се намират лъжен свидетели, но те не могат да докажат нищо. Накрая се явяват такива, които казват, той каза, че ще събори храма и до три дни ще го изгради. Какво говори за това? Исус мълчи и накрая първосвещеникът го заклева. Заклевам те в името на живия Бог, кажи ли ти ли си? Исус му отговаря. Ти каза, но от сега ти рече, но казвам ви обаче от сега ще видите Сина човечески седнал от тясно на силата и идещ на небесните облаци. Когато убиваха дякон Стефан, той каза, че вижда видение Исус да стои от тясно на Божията сила. Да стои тогава, Исус стои и посреща Стефан и свидетелството за Стефан, че той е негов свидетел. Заклевам те в живия Бог да ни кажеш, ти ли си Христос, Син Божий. Исус трябва да каже истината си рече. Защото ако някой човек бъде заклет в името на живия Бог да каже истината и той излъже, тогава той прави Бога лъжец. А няма такъв във Вселената, който да може да обвини Бога в лъжа. И такъв човек непременно ще бъде наказан. Една сестра, съдът, брати, съдята казва, донесете една Библия, сложи се ръката на Библията и съдята казва, питате, в името на живия Бог, тая лива на братите ми и тя казала да. И тогава попитала седата ти, защо от другите хора не ги накара да се закалват и да кажат истината, а той отговорил. Защото другите хора са атеисти. Те могат да се кълнат по 100 пъти на ден. Те са безбожници. И гледате в народ, събрали как се кълнат там. Но ти си християнка, и аз вярвам, че ти говориш истина. И дават телото да е в полза на брати, и тя се разболя, отрязаха и кръка, и тогава тя изповяда това грях пред мен и каза, за това ми отрязаха кръка. Защото нивата не беше на брата. А аз изглъгам. Затова внимавайте, когато ви питате да ви закълнат, непременно казва истина. Едите, беха забрали 5 пастири нещо там да ме съветват. И аз казах, сега ще ми закълна Божието име и вие ще кажете истина. Не, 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 брат Петър, не заклея, не се за не, не. Забранено е да се кълне. Забранено е. Защо е забранено? Аз ще ви няма да ви кълна, ще ми попитам Божието. Ама ти колко песни знаеш на Исус? Викам, не е важно колко песни знам на Исус. И затова тази пък Мариана, незрящата, ми е писала, че понякога, когато ние се молим и казваме, и магиосническите духове, които са изпратени върху нас или нашите братя и сестри, християни или семейството ни, да се върнат обратно и да се забият в телата на магиосниците. Така е записано, аз не знам, трябва да го видя къде е точно. На жените стрели на магиосниците да се забият в собствените им тела. И тя казва, ама това ние не имаме право християните да кълнеме. Ние не кълнеме, ние цитираме Божие Слово. Божието Слово пише. Специално за магиосниците. Наши жените им стрели да се върнат и забият собствените им тела. И ние казваме, за да се спасят душите.
Немаме ли право? Апостол Павел какво казва там галатяните първа глава? Два пъти. Ако некой ви проповядва нещо по-друго от това, което приехте, какво да бъде? Анатема. Анатема. Дори ангел да е. Дори аз да съм, дори ангел. Или който и да е. Ако ви проповядва нещо по-друго от това Евангелие, от това Божие Слово, да бъде анатема. И затова тук пропадат много пастири и проповедни. Защото те проповядват нещо по-друго от това Евангелие. И попадат под проклятие. И се чудат защо, откъде. И идват шамарите, които е казали папа. Ние сме най-вик остана. Виктор Мирчев, Вео, толкова го познава от малки дете. За едно изречение, тя, Дева Мария, ги е родила. И това му се реши съдбата. Край! 10 000, 100 000 души сме се молили за него, може. Бог не ни чумва. Защо? Защото си изпълни словото. Изпълни словото, който пропада нещо по-друго. Какво е това по-друго? Къде пише, че тя ги е родила? Никъде не пише, че Дева Мария е родила 5 дъщери и още 4 синове. Ама нали пише братята му? Братята му, ама те са му братовчени, не са му братята, аз не са му и братовчени. Те са му племени си по линията на на светлините. А той, понеже не му е баща, не са му и кръвни братовчени. Не са му и кръвни братовчени. И какво става с апостол Петър? Три пъти се отрече и се изпълни това, което Исус каза. Исус знаеше какво ще стане с апостол. Той знае и с нас какво ще стане. И затова винаги, когато сме на изпитание, казва, бъдете бодни, бъдете бодни, каза на апостолите, а те трябват спът. Бъдете бодни, за да не паднете и молете се, за да не паднете в изкушение. Поне един час да имаме за молитва на ден и няма да паднете изкушение. Ако всеки ден по един час се молиме, Бог да ни опази от изпитание и изкушение, няма да падне. Но ако се молим 5 минути, викаме, Господи, много бързо, ама много бързо ще. Къде бързо бе, за къде си забързал? За къде си забързал бе, братко мой? И какво решиха? Понеже е казал, че Исус ще застане от място на силата, от място на силата и идеш на небесните облаци, какво решиха Синедриона? Той богохулства. Какво нужда имаме вече от свидетелство? Изложите на смърт. Тогава започнаха да го заплюват и биеха по лицето, а други му удряха плестици и думаха, прорече ли Христе, който удари? Който удари? И ако това правеха с него, ще правят и с това. Ще ни заплюват, ще ни хулят, може да ни удрят плестици, защото не са познали нито отца, нито мене. Така, Бог да ни благослови. Ако имате въпроси, тая глава е по-широка, по-обширна. Да питате нещо, питайте, ако се съмнявате, питайте. Нали, доколкото ни позволяват силите, ще се опитаме. Ако пък не успееме да ви обясним, молете се и Господ ще ви обясни. Така е правил и цар Давид.
гласа си викнах към Господа, с гласа си се Господу помолих. И моли ми се, Господ е, не укорява, дава, открива, Господ и ни помага. Ако имате въпроси към прочетеното слово, казвайте, или искате да допълните нещо, имайте тая свобода, допълвайте, кажете си мнението. Ако нещо ви притеснява и казва, брат Петър, ти тук нещо приказваш, лито не е библейско, да го разгледаме, да разбереме, библейско ли е, не е ли библейско. За десята. За десята. Чисто задължително. Ами, брат Иво ми е писал, че един много известен американски евангелизатор се е покаял и е казал, че цял живот е проповядал за десятъка, макар че е бил убеден, че ни трябва да се дава десятък в Новия Завет. Сега се е покаял и знае, че много пастири в Америка ще го отхвърлят, че може и от неговата църква да го изхвърлят, но той трябва да каже истината. И понеже ми пита, Татарчо, да ви е задължителен десятък за новите, не е задължителен. Новия Завет има дарение. Как ще се издържат пастирите? Как ще се издържат църквите? Ами както ние се издържаме, брат? Ето, когато ние започнахме тук да се събираме, аз чух глас от небето. На вашите събрания няма да събирате никакви дискуси и никакви десятъци. Аз ще се грижа за вас. И ви казвам, започнахме едно предаване от Центров груп. Вчера ми попадна една разписка, 300 лева с предаване на Центров груп. И брат Лазар каза, брат Петре, още един дискът бе, наближава края на месеца. От Центров груп ще ни отрежат. Не мога да пусна, Господ казва, нема да събирате дискът. И знаете ли какво става? Идва от Америка, идва от Канада, от не знам къде, от Испания. Идва запис. 300 лева за предаването Господи, благослови България. 3 години така сме плащали. 3 години сме плащали. И сега тук не взимаме никакви пари. А има ли пари? Има ли брати? Намира се. Ами има. Маре, има ли пари? Има и при нея. Хората дават. И това, което е Новия Завет, казва апостол Павел. Да си прикътват, да си отделят за Божието дело и началото на месеца да дават. Защото ние не сме против даването. Защото писанието казва, който щедро сее, щедро и ще жъм. Но десятък няма да извинява брата, но това е истина. И сега той американец се е покаял и казва, аз цял живот съм проповядвал, че трябва да се дава десятък, но това не е верно, това не е новозаветно учение. Сега се покаявам и се отричам от това, което съм говорил. Новия Завет има дарения, никакви десятък, защото десятъкът те вързва. Ти обещаваш и ако не го обещаеш, аз съм го изпитал върху себе си. Аз съм обещал пред Бога, че всеки ден ще давам, преди много години, преди 40 години може, всеки ден ще давам по, не помня колко беше, по 2 лева или 5 лева за Божието дело. Всеки ден. И тогава си имах голяма заплата. Али работех в производството, нямаше събота, нямаше неделя, заплата ми беше голема и давах. Но стигнах до там, че ми останаха само, остана ми 1 лев. Бог ме прикара до това състояние. Свърших всички пари. Оставих 1 лев на масата и казах, Господи, не мога да си изпълна оброка. Нямам пари, а утре ми
трябват 5 лева за храна. Моля ти се, ти си обещал да не мисля за утрешния ден. Панах си за друго слово. Ти обещаваш да не мисля за утрешния ден. Утре искам 5 лева за храна. И сутрита намирам в пощенската кутия един запис от 40 лева. Отец, как се казваш от братца? Айде, забравихте ви. Един свещеник от брата ми пише: брат Петре, аз съм православен свещеник. Отделям се от мизерната свещеническа заплата за дарение на бедни хора. И Бог ме ръководи къде точно на кого да ги дам. И тия 40 лева Господ ми говори директно и изпрати ги на адрес Младост 1, блок 78, Петър Иванов Белев. Предполагам, че си в голяма нужда. 40 лева. Отивам в пощата, взимам 40 лева. За колко? 5. 8. За 8 дни. Една 8. Свършиха, посетете. Пристига един брат Христо и казва: брат Петре, абе ти ми купи книгата Кул Вадис, обаче аз ти казах, че ти я плата, обаче не съм ти я платил. Тая нощ не можах да спа. Тая нощ не можах да спа и Святия Дух ме събуди и вика: бе ти защо ли излъга Петър Лай да ти купи тази книга и не му плати? Ти защо не му плати книгата? И бе ми носи 5 лева. На другия ден идва друга жена и вика: срещу мене моя съсед е такъв часовника. И една сестра казва: бе, часовника ми се развали. Викам: дай, ще го дам на моя съсед, да го оправи. 10 лева ли беше забравил слънце. И тя ми носи: ти ми даде часовника, ти си платил, ето ти 10 лева. След тия 10 лева сестра ми получи някаква награда от 200 лева, даде ми 200 лева. Тя не знае нищо. После ми си: ти що не си ми казал, че закъсал, нямаш пари за една? Защото ако бех ти казал, нямаше по този начин да усета Божията грижа. Как се е грижил за мене? Как се е грижил за мене? И ето сега, тук в тая църква дават хора пари. Носят и плащат. И аз ти носа там на касиера. Майата ги носи на касиера. И касиера казва: али стига, не стига сте даваница. Тая църква е богата. Не ѝ тръгват пари. Чувате ли? Касиера казва, че не иска от нас пари. Не иска пари. Благодарим на Господ. Благодарим на Бог. Ето как Господ се грижи. Така че това учение е ерес. Директно в Новия Завет никъде не има десятък. Обаче той казва: вие сте много послушни, защото църквата православна е дала ценоразписи, като кае 100 лева за кръщение, давате 100 лева. Ама той да не гледа православната. Православната църква греши, нема за... Ето, той гледа едни православни, ма да погледа и другите. А как се казваше той епископ от телевизията, аз те питах, дето за кръщенето? А сега американският епископ? Не, той е нашия тук. Те са отделили някакъв манастир, са там от време на време в... Лицо до Кюстендил ли? А? До Кюстендил ли? Не го знам, до Кюстендил е. От време на време го викат там, при тия, това къв беше, това свещеник и... Венци Илиев. А? Венцислав Илиев. Да. В Скап. Скап. Вика, той е епископ. Киприан. А? Или Киприан ли беше? Не. Както и да е, той е епископ. Дойдоха в манастира. Едно много богато семейство иска да си кръсти детето. И кръстихме детето, всичко хубаво, по православния обичай, нали, отричат го от Сатана, отрекват го от Сатана, съединяват го с Христа, нали, и накрая бащата на детето казва: колко струва? А той казва: какво да струва? И кръщенето: ма как кръщене ще струва, бе? А вие чувате ли се какво говорите? Ама в православната църква има разписи, ама там може да има всякакви разписи.
При мен няма разпис. Кръстене, венчавка, молитва за изцеление. Как ще плащате, бе? Това, къде се намирате? Това е православен християнин. Защо не го даде за пример него, а говори за други? Еми, други има. Обажда се една сестра от Казанлък, от Петре. Отидах при свещеник и му казвам: моя син не е кръстен. Какво ще трябва да направя, за да кръсти, да кръста? Еми, един кръстник, вика, това ще вземеш, нали, един сапун, една кърпа за ръце, да си измие ръцете, когато кръщава и да си избърши, и 500 лева на кръщене. Тя има двама си. 500 лева за кръщенето. И ми се обажда: брат Петър, да го направи. Не. Не. То няма да е кръщене. Той е свещеник, викам, изобщо не е свещеник. Симония. Той не може да иска 500 лева за кръщене. Друг случай. В село Повеща, Шипка ли беше, свещеника искат искат от него да венчае сина им, нали, дъщеря им, сина им, венчавка. И той им казал: 1000 лева. 1000 лева за венчавка. А разбирате ли какво става? Разбирате ли? Ами, съжалявам, не са православни. Тия свещеници са кривославни. Така че тия хора, не може заради тях да се оправдаваме да взимаме децата си. Аз ти казвам, понеже ме питаш, аз ти казвам. Новия завет няма децата си. Тия децата са ги измислили пастирите. И този Иво ми казва: наистина Бени Хим се е изказал и се е покаял, но не съвсем. Бени Хим е казал, че се отрича, нали, от финансовия просперитет, от десятъците, отрича се, но не съвсем, защото още му трябват пари. Да. Не знам дали е негово писаното в интернет, пише: извинявам се. И аз пиша там сега: викам, извинение е думи, а докато покаяние е думи и дела. А какво се извинява? Бени Хим? Извинява се за това и казва: забравете за просперитета, макар че аз просперитет думата не използвам. Просперитета е народско сложена тази дума, за да се забрави сребролюбието и коризолюбието. А така. Извинявам се за сребролюбието. И за, брат Петър, за сеенето, аз ти казах, за сеенето. Те имат някакво учение за сеенето. Да, е, който сеема, то е така, то го пише Библията. Който ще дърсе, ще дърсе жъда. И казва, за това сеене. Обаче това сеене, нали, сейте, давайте, сейте. Да. И сега, няколко пъти, аз се надявам, че и Бени Хим може да го е чул, може би десетина пъти съм казал, специално за него, казвам: Бени Хим да си напише на самолета: по-лесно камила ще мине през иглени уши, отколкото богатаж да влезе в небесното царство. Да си го напише. И сега Бени Хим казва: страхувам се, че накрая може да се размина с спасението. Страхувам се, че може да... Ама може и да се разминеш. Като е бил във Варна, казал: никой да не пуска повече от 50 евро в дискус. По-малко. Никой да не пуска по-малко от 50 евро в дискуса. Какво е това? Ами сребролюбие, ми, братя. Бени Хим, чуйме. Това сънува, когато ги казах тия думи. Казах: Бени Хим да си напише там на самолета или какво си, сънува Бени Хим, че дойде дома у нас. Дойде и ми се поклони. За това, че аз съм го казал. Ние трябва да говорим истина. За техно добро. Не, че ги мразим. Не, че аз ги мраза заради сребролюбието им. Не, че ги мраза, но защо събират тия пари? Преминал е той пастир, но един мой приятел отива там да му поправи нещо тока и вижда, че този човек живее в лукс, в страшен лукс. И се огледал, чудил се, и пастира му казал: какво се чудиш? Аз съм свикнал да живея с много пари и сега не мога с малко. Ама той си премина, отиде си човек.
друг пък сега беше друг пък друг приятел ми каза, Господ ми ги води тия, дето са ходили, той па да му прави там музиката, нещо да му прави. И той също го видел, че живее в много луксозен апартамент. Кой е то обзавеждане? Той какъв християнец? И той казал, виж какво, не се чуди, всичко това ми е подарък от германците и от американците. И това ми е подарък, не се притеснай. Добре да е, от този подарък да и да си румасите нещо. Сребро любе, нема какво да се занима. Сребро любе, оттам идва всичко. Кажи, брат. Сребролюбие и користолюбие, брат, брата ли са ли бъртовчели? Користолюбието е да стигнеш до парите. Користолюбието е користи, да правиш разни користи. Единска връзка. Користолюбие, малко на жаргон, се нарича далавера. Това значи, да направиш някаква далавера. Отидаха нашите брати и сестри в Румъния. Като гладуваха румънците, закараха там коли с дрехи, втора употреба, и уния ги пита румънците. Ама без пари ли ни ги дават? А без пари, бе, ние ви казваме, тук голи боси да се облечат, да се облекат. Добре, дека, това ви е на вас далаверата от цялата работа. Далаверата ни е, че Господ иска да помогне ми на тия, дето са боси и голи. Нема далавера. А, и ви вярвам. Не верват, че им носиме без пари, дрехи и обувки. Отишли са при неверници. Така са свикнали. Да. Користолюбие. Радваме си и бених им да се покая напълно и да каже, подарявам самолета на Съединените щати, там на някои, на тия на Червен кръст, на бърза помощ. На Червен кръст, на бърза помощ, да помагат на хората. Ама не да се разхожда насам натам и той няма ли пари да си плати един билет за самолета, когато трябва да дойде в България. Но не става само за него. И много други в България, такива користолюбци, ограбиха хората, заминаха за Америка, знам някои, се оплакаха. Ограбените се оплакват. Е, те къде ще се намерят? Тия хора за мен не вярват в Бога. Те са артисти. Излиза там, говорят, проповядват, артисти, дайте сега, пускайте за Божието дело. Бех в Студентски град, там на една евангелизация и пастира казва, брати и сестри, ако аз имам 1 000 000 лева или 1 000 000 долара, всичките ще ги пусна сега в диско. Пускайте, братя, пускайте, ако имаш 1 000 000. И ги питам, после ги питах тия там студенти. Абе, какво става с това пастир? Ми събра парите на църквата и духна избега в Америка. Това става с него. Но там видях, когато Господ ми откри, че чрез тоя знак, червената петолъчка, ще познавам антихристите и чрез бялата петолъчка християните, които са изпълнени със Святия Дух. Точно там беше по това време, на първия ред, ние бехме с Цецо, йогата му викат, нали, той не е йога, вече не е, той два тук беше закъсал много и казва, минавам вече в вечността, заминавам си, умирам. Абе, няма да умреш, бе, не бой се, бе, тая коронавирус, бе, не се плаши, бе. Водихме, молихме се и той беше заквасен с тая лъжа за братята на Исус и мъчета. Ето тук пише, а там бяха Мария Магдалина, майка му, Мария Клеопова и Мария, майката на Яков и Йосия. Его бе, брат Сесо, ето е майката на Яков и Йосия. Ама не, нали пише братята му? Ама то пише братята му, ама не са му брата, бе. В Израел се наричат братя всички роднини. Саул излезне на война с твоите 3000 братя. Една жена ли ги е родила? Една жена ли роди 3000 братя на Саул? Няма кога. Така че тая дума братя и накрая той се съгласи. Вика, отричам се от тая ред. Не са братя.
и Бог го изцери. И дойде тук и свидетелства. Братцето. Та с него бехме, когато едно друго фалшиво учение. Когато той пастир проповядваше в Леви ъгъл, виждам една червена петолочка на главата на едно младо момиче. И то скочи, почна да пряска и да игра и да скача. И му казва, братцето, духа на Антихриста е върху това момиче. И след това, след малко, на другия край, в десния край, му казвам, а сега виждам същата червена петолочка върху това момче е там в десния край. И той почна също да пряска, да скача, да играе. Какво означава това? Това не е Святия Дух. Това момиче, дето пряска се изкачаше, прилича ли на Дева Мария? Така ли си представяте Дева Мария, че се кълчи и пляска и... Така че, каква е Дева Мария? Смирена, кротост. Вашата... Пример за смирена. Кротост. Вашата има една дума за жените и по-специално за момите. Свенливост и още една дума. Срамежливост и свенливост. Тая дума вече я нема. Чувате ли да се употребява? Абе тая жена изглежда свенлива и срамежлива. Свенлива и срамежлива. Затова, братя, отговарям на Панчо и на всички останали. Пазете се от користолюбието. Пазете се заразително. Заразително е. Аз съм предупреден да се пази от три много страшни демона, които са напълнили ада с свещеници и пастири. Три демона. Единият е сребролюбит. Вторият е славолюбит. Заради слава. Аз съм велик евангелизатор. Аз съм велик едикъв си. Носа едикви си велик носител на букет от дарби. Букет от дарби. Нема букет от дарби на човека, бе. Дарбите са на Святия Дух, бе, хора, бе. Дарбите са собственост на Святия Дух и Той употребява който, когото си иска от човеците. Той ги употребява, ако иска. Ако иска. И тук за тия отговарям на Мариана, дали можеме да кажеме. Можеме да кажеме, в Библията го пише. На жежените стрели, на магьосниците, да се забият в собствените им тела. Нека да го пише в Библията, ама сега трябва да го намеря. Да се забие в собствените им тела на магьосниците, за да се покаят и да се спасат. И тия, ама не, ние не можем да ги кълнем. Ние не можем и ние цитираме Слово Божие. И който ви проповядва нещо по-друго от това, което е записано в това Евангелие, да бъде анатема. Ама ние не може да ги анатемосваме. Ние не ги анатемосваме, ама Евангелието ги анатемосва. Евангелието ги анатемосва. Ние само го четеме. И те си отиват под проклятие. И затова не можем да отстъпим от това, което Господ ни е казал. Никакви дискусии, никакви десятъци. Дарения. Дарения. Сега пише ми една сестра от Стара Загора. Нашия пастир каза, раздадоха формуляри и на всеки формуляр трябва да си напиша трите имена, адреса, место работата и каква заплата или пенсия получава. Сега аз съм абсолютно сигурен, че пастира не го интересува ни адреса, ни къде работи. А го интересува каква заплата и каква пенсия получава. И ако има некой в църквата, който не иска да дава десятък, той може да присъства, тя ще ме чуе, тая сестра, а и той е пастир от Стара Загора да ме чуе. Той е човек, който не си дава десятъка. Може да присъства на службата, но няма право да участва в Господната трапеза. Знаете ли кой е това? Това се казва симония. Да.
продаване на Божиите дарове. Това се казва симония. Горко му на този пастир. Горко му. Защо му е това? Ами, защото му трябват пари. Пари му трябва да ходи на конференция в Китай, в Камбоджа, в Америка. Пари, трябват и пари за тия конференции. Добре, имате ли други въпроси? Немате. В методистката църква имаше обещателни листа. Години наред. Ама пак се връзваш, Панчо. После ги премахне. Пак се връзваш, бе. Обещава. Обещаваш, после не мога да го изпълниш и айде пак пропадаш. Обещавам. От Елена един брат обещал да даде 1000 лева на православната църква да си направят ремонт на църквата. И идва дома с дъщеря си, дъщеря му болна от някаква болест, лекарите казват, няма и церени. Тая болест я лекуват само бабите. Това са му казали лекарите. И аз го питам, да си дал някакъв оброк, някакво обещание. Да, обещах, че дам 1000 лева на православната църква, защото тече църквата. Даде ли? Ами не ги дадох, вика, защото нашия пастир ми каза, тия пари ги дай тук на нашата църква, защото православните не са в истинската истина. И ти къде ги даде? Ми дадох ги в 50-та църква. А сега? Колко пари даваш на детето си за лекарства? Около 700 лева на месец. Искаш ли детето ти дозе? Ми искам, разбира се. Събери 1000 лева и ги дай там за покрива на православната църква. И това беше разговорът. Нали, те идваха с жена си и с дъщеря си. Минаха няколко години и аз минавам по край паметника Левски и едно хубаво момиче. Здравейте, викам, здрасти, ама не те познавам. А как да не ме познаваш? Аз съм Милена, вик. А, дето баща ти там беше. Какво съм аз теб? И баща ми даде 1000 лева, виката, ремонтираха православната църква и ето ме здрава. Ето ме здрава! Тук го говоря от Арбона, Милена да ме чуе и тя. Православните не са в истинската истина, дай парите при нас. Леле, колко е лесно. Обещал си на православната църква, между другото вчера срещнах, това не го знам от Стърнел, има ли някой да знае някаква фирма, която да ремонтира в Търгел, има параклис на Света Богородица, обаче тече. Те са събрали пари, но искат фирма, която да оправи покрива. Сега, аз си губа наградата, като го казвам това, но вие сте едва ли в Долно Камарци, знаете параклиса, али? Знаете параклица? Да. И аз отидах при една такава фирма и ги питам. Колко пари ще искате да претрасите този параклиц? Колко квадрата е? Ами викам около 2000. Ами 2000, най-малко 2000 лева. Ма как 2000 лева, бе? Това тук двама души за падане ще го прави. Ме толкова вика тарифата. И аз извиках там един помощник да ми подават тухлите. Качих се на покри, за 2 дена го претрасих. За 2 дена имаше едно 2-3 места течеше. Така беше мокро. От тогава 5 години минаха, не тече, нема нищо. И сега хората искат много пари, понеже и църква ви. За църквата па ще го направите, па и без пари. Ако сте истински християни, ще я претрасите без пари. Такъв е казвам. Понеже питаш за фирма и си седих преди доста години на вашата църква сложиха чисто нов покрив. Няма сега да го говорим как там хиляди долари трябваше за ключ. И аз така, като че ли нещо, като завист, викаме, какво по-лепа на Негошево къщата на това църквата, която ще направи. Обаче минаха една-две години, дойде някаква фирма и направи същия... Покрив като Камарски. Слънце, да, слънце покрив. И прочетох и трябва сега не мога да си спомня името на тази фирма.
Да вземем да я намерим. А, намерим тази. Та фирма, те са се изписали, ама трябва да видя утре, ако хода на село, да видя там, на, има там на една от стените е написано по кой точка от Европейския съюз средствата и да видя дали пише изпълнител. Същия той изпълнител, после го е, че направи на сточна гара Видова. Господ го е благословил такъв. Ами ще ги благослови такива хора, разбира. Трябва да наведем тази фирма, как се казва. Айде да може и на да помогнем на Старкладе. Той, който е там фирма, че да казва. Абе, нашите хора, служителите, като влазят да почнат да строят църква, изведнъж се променят. Езикът им, знаете на служителите. Псува това, там мълк, никакви псувани, всичко това. Значи там има хора, които умеят и знаят и имат страх Божий. А, точно такава фирма. Добре, ето. Вижте, ако има някой време в интернет да види Лидъла на Сточна гара, коя фирма го е строила. Добре, добре, брат Христо, дай да помогнем и на тия хорица да си оправят. Това е пълно с обяви и постълбове, това не обаче не знам на какъв ще пак попаднеш. Между другото, камачка. Цените са много високи. Света на тук не. Айде да не го правим сега, като свършим службата, ще се занимаваме. Като свършим службата, ще се занимаваме. Да не се занимаваме, да. Аз го казвам. Добре, бе, няма скоро. Дай да го свършим. Попадна след една фирма, дето бутнали погледи и изяли парите и ги няма никакви. 7500. Ами, те и те казват, има разни фирми, има много променят. Днеска искат една цена, утре друга цена и така. Господ да промисли. Господ да промисли за този проблем. Ето, Бог ги благославя тия хора. Камарската църква беше изпратил един българин от Америка. 15 000 долара. И после дойдоха от синода. Трябва да направим ревизия. И там баба Нада ми казала, каква ревизия ще правите? Вие откъде взимахте, вика, пари да направите покриви? Ви пратиха ли от Америка? Ма ние трябва да направим ревизия. Ма не мога да правите ревизия. Вие ще правите ревизия, ако вие сте дали пари. Ревизия ще я направи Оля от Америка, да дойде да види как са направили покриви. И те, вика, се качиха на колите и си отидаха. Ще правят ревизия. Ако има нещо и за тек, да има, да отпадне. Но той човек беше на 90 години, аз когато го видях, здрав, прав, благословил го е Господ и ето дава. За тая църква да се направи покрив, за оная църква да се направи вратата или нещо друго. Ето дава, но не десятък. Ето аз ви казвам, не мога да защищавам това учение. Това е старозаветно и връзва хората. Аз съм видял хора да плачат пред вратите на църквите, защото не са си дали десятъка. Имаше една жена с патерици, седеше на вратата на Вачо Киро и плачеше. И аз се питам, защо плачеш ми се? Ами защото всеки път, когато идвам на църква, ме питат, кога ще си дадеш десятъка. Една жена, инвалид, не знам колко беше пенсия. По-късно, на зъбчето. Една жена стана и каза, колко да плата, пенсията ми е 27 лева, земеделска пенсия, на времето беше. Как колко бе, 2,70? Ами как ще искаш от тази жена с 27 лева, пенсия 2 лева и 7? Ти трябва да изнесеш на нея 5 лева, а не да искаш 2,70. Това е десятъка. Трябва да дадеш, имаш, немаш, даваш. Добре. Брат Илия, почна ли да ядеш семки? Тиквени семки? Още не. А, моля ти се, купуваме от тиквени семки, нещата да се оправят. Добре. Ама печени ли? Сега Панчо казва, че тиквените семки дразнили стомаха. Ама може да ги смели. Не печени. Не печени. Сурови, сурови, не печени. По-добре да се мелят, защото са с остри ръбове и нараняват лигавицата на червата. Е, остри ръбове, които ядеш с корите. По-добре от кафемелачката да се мелят и да се ядат твоя. Добре. Четеме
нуждите. За изцеление на очите, двойно виждане на брат Николай. Астигматизъм, каза зъболекара, нали? Панчо е зъболекар. Така, имам херпес. Подкрепете ме в молитва, сестра Гинка, мило сестра Гинке. Благодаря на Бога за подобрението на моят съпруг Красимир от мултиплена склероза и злокачествен рак на кожата. Да се молим и за пълното му изцеление, сестра Гинка. За работа на Мариана, Веска, Миро и Мария. Амин. За пълно изцеление на весело от младост и Бог да я благослови. Амин. Да се помолим на Бога за изцеление от диабет. Бог да благослови сестрата да бъде изцелена от диабет. Нали имаме още допълнително този списък. Да се молим и за брат Мирослав и семейството му, за Боряна от рак, за Ирена от рак и за Илия Миланов. След тежка операция, 6 часа е продължила операцията, Господ да си смири за тия люди. И едно благодарение, сестра Нора, Норчето, благодари на църквата, че е била много зле. Но след като сме се молили и тя е започнала да се моли, една вечер се е молила, доста се е молила сигурно. И през нощта сънува сън, че върви по един път или пътека, не съм много, като междуселски път, не такъв асфалтен. И усеща в себе си, че срещу нея идва нещо страшно. Така го усеща. Нещо, някакъв страх. И изведнъж вижда на пътя, че срещу нея идва една огромна, голяма змия. И тая змия се изправя на няколко метра, 2-3 метра, 3-4 метра. И змията я гледа и тя я гледа. Така са се гледали известно време и змията се е завъртяла обратно и си отишла. И я си казах честито и церение. Какво се е случило? Това, което Господ Исус казва. А пастир Бонке го казва малко по-иначе. Като излезе злият дух от човека, отива в безводни и пусти места и не намира никъде покой. И тогава си казва, ще се върна в къщата, откъдето бех изпъден. И като се върне, намира я чиста, пометена, подредена, но каква? Празна. А Бонги казва, но пълна. И тогава дявола казва, а Исусе, пардон, сбъркал съм адреса и се обръща, вика, и дим да го няма. Това се е случило с Норче. Противете му се и той ще бяга от вас. Противете му се. Какво трябва да прави? Тя самата сега вечерта се молих много усърдно. Господи, опази ме и цари ме. И ето това сънува. Че змията идва, обаче тя е на молитва. Пардон, айде, да я нема. И апостол Яков какво казва? Противете му се и той ще бяга от вас. Криси, чуваш ли ме? Противи му се и той ще бяга, бе. Ще бяга. Ама вечерно време, преди да си легнете повечко на молитва, а па и ние да се молим и за тех, молим и се. Чети, брат Христо. Преди това, да продължава обаче един пастир, припомня, че преди да се противи, трябва
Покорявайте се на Бога и противете се на дявола и той ще бяга победа. А, първото трябва да покорявайте се на Бога. Да, да. Защото ако не се покоряваме на Бога и да му се противиме, той ще кажа... Сега, сестра Петка от Добрич предлага сериозна нужда има жената, да. И директно чета нуждата й. Да, да, чети. Оставах съвсем сама в Добрич. Дещра и Синей са заминали. Синей в Каджерди, дещра и е отишла при съпруга си в Варна. Моля за Божие водителство, къде да се преместя? Имам роднини във Варна и Пазарджик. Бог да благослови всички от събранието. Амин. Това е нейната нужда. Ами ще се молим, но тя има свободна воля. Отиде и тя да си се моли. Защото някои от родините може и са много симпатични, но после... Да не я искат. Нали, искам да ви кажа, отклоняваме се, но имах един колега. Неговия чичо се завърна от Америка и идва от тях. Първо отива при сина си и сина му казала, бе тате, ти избега в Америка, ние тука се мъчихме, построихме една къща, сега две деца, няма къде да те приема. Той казал, нищо си, ще намерим начин. Аз ще се устроя. Отишъл при сина на брат си, който беше мой колега. И казал, може ли да преспа при вас, защото при сина ми е тесно там, няма къде да ме приеме. Той казал, о, чиче, заповедай ме, как бе, жената ще вая една тенджеровика фасолца, има и за децата, и за мен, а той си ромах, моя. Миличкия имаше едно заболяване, така дюста палия беше, краката го болеха, отдолу, рамо, това топало. И приел го там, устроил го, мина века един месец и чичо ми вика, абе, ти ходиш на работа с тия превозни средства, дай да купим една кола, бе. Чиче, откъде пари, бе? Вика, ела с мене, ще намерим начин. Ела с мене, вика, в Хореком. Избери си тук една кола. И аз избирам, вика, Москвич или Трабант. Вика, бе, не такъв, бе, избери по-хубаво кола, бе. Избери си един Мерцедес. Как Мерцедес, откъде пари, бе? Парите, залежи работата, остави на мен. И гледах, избрах един хубав Мерцедес, купихме го на мое име. Хайде, вика, тръгвай с Мерцедес, сега да ходим на екскурзия по гората. И той ми обяснява. В Америка имах хотел-ресторант. Сега тръгвай с мен. Ядеме и келнера прави сметка. И той му каза, че сметката не е вярна. Толкова е сметката. Аз съм преди тебе, съм бил келнер и знам. Извинявай. Само на едно место, вика, един келнер му даде точна сметка. Само на едно место. И той извади $20 и му каза, браво, моето момче, ти ще успееш. Вади винаги точен и ще успееш. Тия хитрости, твоите колеги, няма да стигнат далеч. Няма да стигнат, защото те лъжат, пред Бога лъжат. Тия келнери, дето лъжат, може да натрупат нещо. И така обиколихме и тогава, вика, моя братовчет, идва дома, тате, ама аз това, вика си не. Аз дойдох, ти не ми прием, сега какво да правя? Това момче ми прием. Верно, той е син на брат ми. Но той все едно, че е мой син. Аз ще го усилува и той е мой. Племенник ще наследи всичкото ми богатство. А ти ще си стоиш с жената там и с децата, защото беше, не беше да не можа да посрещнеш баща. Това се отнася и за нас. Баща, майка, да ще го посрещнеш, бе. Може да е, да е гладен, да е парцалин, да е къв, ще да е. Как може? Ами ние сме притеснени. Какво като сте притеснени? Какво като сте притеснени? Добре, давай натам.
Сега, за Петка ще се помолиме, но тя да се решава. Тя иска, тя се решава, тя моли да се моли за Бог, тя иска да е Божията воля. Божия водител си. Да не се смущава тогава от самотата, която е време. И сега, първо, за да ти отговори Господ, трябва да се покаеш за тия думи, дето каза за Дева Мария. Дева Мария, какво каза тя? Помниш ли тук какво? Дева Мария не е ли грешница? Тя не е ли съгрешава? За тия думи тя трябва да се покая. Каза го в църква. Запиши го, тя го чува тук и да се покая. А тя каква е? А ти каква си се сравнява с Дева Мария? И кой се сравнява с нея? Кой се сравнява? Съжалявам, ще го повтарам за тия, дето не са чули. Да. На вратата на Бачо Киро, 5-6 жени, между които беше и Цецка, на Боремира майки. Ага. И стана дома нещо за Дева Мария. Ха! Ми тя е една от нас, вика. Тя е като нас. Ау, така ли? Тя е точно като вас. Знаете ли кога ще станете като нея? Когато родите синове, без да сте познали мъж. Първото условие. И второто условие. Когато вашите синове умрат и на третия ден възкръснат, тогава ще бъдете като нея. А до тогава, викам си, налегайте парцалите. Ама ти, това ти си православен. Дали съм православен, Господ вижда. Ама не можеш да се сравняваш с нея, бе, Ценке. Да ме чуе Ценка и Боремира. Да ме чуят. Тя вика е като нас. Е точно като вас. Тя е точно като вас. Затова и Петка да се покая за тия думи. Ако тя си мисли, че Петка е като Дева Мария, няма да й отговори Господ. Няма на такива светици Бог не отговаря. Бог отговаря на грешници. Да каже, Господи, много съм грешна. И да си спомни греховете от младостта си и да му ги каже, това сгреших, това Господи, тука, моля ти се, кажи ми къде да отида. Тогава ще й отговори. Знаеш ли, като в момента говори за това нещо, идва ми думата облъчване. Не, говоря, не говоря с тази Петка, за много български жени, протестантски, които по това, те са облъчени от този дух на антихрист, за да си влъчат проклетие на главите. Това е. Сега, тук съм забил, молили сме се зимата да няма голем студ и мраз и сега гледаме пазара от трупам с плодове с зеленчуци и пак мърморене. А трябва да благодарим Господи, благодарим те, че слушаш молитвите ни Боже. Да, що, при нас в квартала имат леки плоди, а бе брат, те сега бяха една джанка от плода, супер от плода и панал ново. Една цела черешка отрупана се изкоренила и паднала цела. Ами защото, какво да ви кажа, на едно такова клонче, е колкото моето, едно такова клонче, толкова големо, преброих 21 ябълки, е толкова. Е такова клонче, е така, 21. И сега, оня ден вчера, като отидах, половината се изпопада. То не може да ги издържи. И аз чух от един майче Иво ми казали, не знам, някой ми каза там, че когато толкова много са народили, трябва да ги окъсаш да оставиш само две или три на това клонче. То не може 22 ябълки и затова искаме много, а то много не може да ги удържи самото дърво. Това е както казвам, Господи, греховете на народа са много. Моисей така застана пророк на греховете, ние сега ти благодарим за макар и многото грехове, за тази милост, която правиш към нас. Дай ни сили, Господи, да не съгрешаваме. И пак по милост не изпрати управници, които да имат страх от Бога и милост на сиромасите. Иначе ще жали гинем като държава от съслъжливи, крадливи и нечестиви управници, които пак Господи ти ги пращаш поради греховете. Милост Господи! Амин! Три неща. Ама трябва да се покаем и да се смирим. Да се покаем, а ти го казваш, аз го казвам. Хора, човечите са ослепени от 70, над 75 години атеизъм и антихризъм, го казвам аз. Те са ослепени, те не разбират. Ами за тях трябва да се молим Бог да им отвори ума, за да може да видят къде върват, кого подкрепят, за кого гласуват, какво правят. Господи, ще вложи се на това.
Още Булина и Радо ми се даде това три неща да се моля за България. За Господ да подари покаяние. Той не, може да ни доведе, може да ни го подели. Да подари покаяние на народа, защото не ще ни изтреби. Да ни освободи от духа на Антихриста. Ти си свидетел на това нещо. Почнал е да ни освобождава. Ама ти си лепла, като се свърниш от границата, като отдориш от чужбина, какво става, какъв околопат идва върху теб, аз съм го запомнил, който си казвал. И аз сега не съм пътувал скоро, не мога да кажа, но... Че в България има някакъв такъв дух... Значи като... Излизал съм много пъти в чужбина. Като отида, къде съм бил? В Германия, в Чехия, в Швеция, в Русия, в Украина. А във Франция, няколко пъти, а в Чили, навсекъде чувствам някаква свобода. Аз се чувствам свободен. Като пътуваме с самолета, щом минеме границата отгоре, от Югославия, тук, нали, минеме границата към София, чувствам някаква тежест. Някаква тежест виси. И като отивам на гарата, на митницата и митничар, какво носиш? Викам, носа си мръсните непрани дрехи, какво може да носа? Долари носиш ли? Еми, носа. Трябва да ги регистрираш. Викам, добре, ще ги регистрирам. Така ли трябва това? А когато отидеш, където и да отидеш, хората ти казват, заповядайте. А, българите, а, много хубаво, българите. Заповядайте, ево там. Отиваме в Швеция, няма на аерогарата, има само един служител. Един служител в Гьотеборг. И ти казват, е, там, си, там ти е багажа. Няма митничари, няма полицаи, няма нищо. Е, там ти е багажа. А той идва багажа по лентата и хората отиват, взимат и аз чакам да ми проверяват багажа. И ги питам тия нашите, бе, тука няма ли да има проверка? Абе, няма бе, качвай се, хайде, заминаваме. Няма проверка, защо? И защото хората си имат доверие. Сега вече може да не е така, но тогава беше така. Тогава беше така. А тука над България има и тоя на митницата, нали, заедно сме тренирали Гергин Топузов, понеже го питам Гергин, познава ли Гергин Топузов. И голема част от боксерите ставаха или полицаи, милиционери, или граничар, там гранични, а тако. И той ме пита, какво носиш? Абе, Гергине, не ме ли познаваш? Абе, познавам да има, такава е службата ви. Трябва да те питам, какво носиш? Трябва да е лош. Трябва да носи службата. Защо е така? Защото хората, сега не знам, не дахте ли, на внучката на баба Илиенца, баба Илийца. Илийца, баба Илийца. Казва, бе, защо са сега хората такива, бе? По-рано беше добър ден, дал ти Бог добро. Здравейте, сега хората на чумерени и викат, нема да те погледа, нема. Отиш, бе, добър ден, добър ден. Защо е така? Хората, защо станали сърдити? Защото се обезвериха. Yeah. И епископ Борис казва, атеизма и своето крайно развитие стига до демонизъм. Yeah. Атеизма, крайното му развитие се нарича демонизъм. Хората стигат до обладаване от бесове. И тия бесове ги виждам. И третото, което е така ми е казано, да се молим за защита на беззащитните от силните, сребролюби, корисолюбиви, закоравени човеци с власт, финанси, навсякъде, които грабят народа. Не само топофикация, електрификация, енергия и застраховки, и няма да ги изброявам. За защита, да се молим за защита, Господ знае как да постъпи, защото тази власт за грабеж е дадена пак от Бога. За ли греховете? Значи, за украинците, първо, ако се молим, поради Тимотея, втора глава от 1 до 5, и Господ знае как да не е тих и спокоен живот. Няма да досъждам, а все това. Повтарвам се, повтарвам и цитирам това нещо. Друг. Молитви. За три сестри да се молим за здраве, сила, защита, спасение, домените, три възрастни сестри, Яна Петрова, сестра Павлина от Ботевград, сестра от София, която не си казва името,
Добър Дечко е тук, той ще представи нуждите за майка и баща, за здраве, сили и спасение. За брат Петър Чакъров няма никакви сведения, но молим за милост, защото той остане. Той болен, майка болна, не знам какво е. За сестра Круша не мога да се свърша с нея. Знаете, много хубава песен. Беше и тел Господ с мелодия, всичко даже тук нека не трябва да има отпред. Сестра Петка я споменахме. За здраве, сили, защита и спасение домовете на тия споменати брати и сестри. Сестра Фиданко от Кюстендил да подкрепяме в молитва и нейната съграждан и брат Здравко, той вече е пострадал. Но знам, че вече е добре. За брат Александър и съпруга от Горна Бряховица, за здраве и защита на дома. За сестри Димитре в Чикаго, щатите, за защита, служението и добър му. За един млад мъж Алеша от Португалия, за пълно освобождение и защита, да не дава място на дявола, защото той от една страна протестантите злослуга срещу Божия малка втуйно и пък друга страна пък православните и те пък ги нарече какво ще източни и става братоубийствена духовна война. Аз контактувам с един православен, той понеже аз в интернет, като аз на името ми е една икона на Господ Исус Христос. И те избегват да контактуват с мен, които са такива. И той е видял и ми пише и по едно време, ти пишеш Исус с едно и. И аз за вас съм повярвал и така наречените протестанти. Един обикновен, най-малък християнин, който гледам, старая се да си опазва вярата, да не си загубва спасението, но уважавам всичките, защото така ми проповядва. Човекът, който проповядва, да обичаме всички. Обичащи християни и празници. Обаче накрая пише, само православните, истинското православие има спасение. Другото всичко е заедно. И аз сега мълча, Господи Хове, мълчи сега, ми се каза, да не го говоря. Но човек е мълчен и той е също в една крайност, но ни го съди, ни го оправдавам, защото го разбира. Сестра Гага, за здраве защита в дома. Брат Димитър Темелакев, Господ да му помогне на него. Слава Богу, брат Петко от Англия се обади. Той искаше нещо да говори, не какво говорим. Молим се за милост на него, да го освободи Господ на пълно духа на Антихриста. Да разберете. И той е облъчен от този дух на Антихриста, от тия лъжливи медии. Лъжливи медии, те само бълват лъжи. И затова се дава духовен пост. Подрязваш ги, да можеш малко да си така насаме за Господа да очисти. Аз го само го чувствам по себе си, като попадам в поне следа някакви технически работи, нямаме заряда там за водорода, как се дава слънчната енергия. И тук бам, попадна някакви такъв дух. Айде, да се махаш по дерева, да читам. Сестра Елена от Пловдив, да се помолим и за нея. Сестра Хилда и целият дом брати, който тя много държи на него. Йосиф. Сестра Здравко от Божилищ не съм говорил, просто да й помогне във възрастта и на нея. И за друг не се спомням. Моите нужди Господ ги знае. Да ме сили да не загрешавам, те това е. Амин. Кажете. Брат Петър е благовест Николов ми каза, че много късно свършваме. Да внимавам. Благовест Николов, пастир на Първа евангелска църква. Миналата събота, не по-миналата, защото миналата събота вика, много късно свършвате. Много късно свършваме. А беше 7:30 аз. Да, брат Христо. Значи да внимавам. Много се разприказвах аз и ти покрай мен. И така. Кажи. Ами за Радка се обади, че е болна, има гнойна. Кой? Сестра Радка. Ставаш горе и високо говориш, защото не се... Сестра Радка каза, че има гнойна ангина, да се помолим. Да се молим за сестра Радка на... На Явор. Явор съпругата. Да. Гнойна ангина. Да. А и още една жена, която има рак на стомаха, Зорка се казва. Зорка трябва да я питаш, вярва ли в Бога? Ми вярва, казва, че вярва. Казва, че вярва. Сигурна ли си? Ходила е на някакво събрание на американско семейство, Шерил и Том. Какви? Американски. Не, сега да ли, отробно си и молец. Аз
Да, един мир е много. Да, ли? Да, да ли? Само че стигнахме до средата, точно от греховете останахме. Няма желание нещо, може би и сили няма. По-скоро сили няма и желание, и те откараха в старчески дом, защото вкъщи няма кой. От този повод има ли някоя сестра, която да иска да се грижи за нея? Нямаше кой да се грижи в къщи и те откараха. Ние ще се борим за всички човеци, но хората, които отпърлят мирния договор, могат да и да ги предупредят, че няма да бъдат изцерени. Това чух от небето. Човек, който не иска да сключи мирен договор с небето, как да го изцери Бог? Той се намира в положение на война. И това е истината. Всички човеки, живеещи на тая земя, се намираме в положение на война с небесното царство. Едни по-малко, други повече. Това, което брат Христо каза. Трябва да изпълняваме Божията воля. И тогава Господ ще ни се. И тогава дявола, като му се противим, ще бега. Ако ние не се покаяме, ако ние не се съгласим и да изпълняваме Божите заповеди, няма да стане. Ще бъдем санкционирани. Ако нарушаваме правилата по пътищата, вижте какво става. Вчера каква катастрофа е станала там. Много хора са пострадали. Защо? Не спазват дистанция. А, не ме интересува дистанцията. Е, не те интересува изведнъж това, който пътува пред теб, катастрофира. Нещо става. Пука, гума е нещо и ти върху него. А този чужденеца е спазил дистанция и не се е ударил върху него, обаче е набил спирачките. И като е набил спирачките, ония зад него българите са наредили 15 души да изпотрепа. Потрошили са колите. Защо? Едно правило, спазвай дистанция. Ама ние не може, като не можете, колите ви на ламарин. Спазвай дистанция. Брат Христо знае, нали брат Христо? То е едно, аз от него съм го чувал, но така го перефразирам. На една магистрала имало паметник и там пишело. Тук загина водач на моторно превозно средство, който винаги спазваше правилата. Не, винаги си използваше предимството. Виждаш, че идва кола за силил сами, ще му дадеш, ще го пуснеш, нищо, че си с предимство. Какво като си с предимство? И така, добре, да се молим. Да припомня за брат Мирослав, да се помолим. За сестра Емела благодарност и от нея съвсем скоро я чух. По-добре обаче чувства нужда от подкрепа. Амин. Много е трудно и за брат Йордан, дето е паднал и се... Паднал и се ударил, челото се ударил. Да. За брат Илия да се молиме. От деменция, да, и от... Стиборния апарат и от тази пътища, а за майка ми високо кръвно. Йоланта, сега високо кръвно. Сега един лекар по телевизията каза, моля ви се, в часовете, когато е много горещо, ако не ви се налага, не дайте излиза навънка. Не излизайте навънка, вие, които сте с високо и особено с ниско кръв. И особено с ниско кръв. Не излизайте навънка тия няколко дни, може да са 10 дни, старайте се да седите на сянка. Добре, ти се молим. Кажи, старце. Нека да се молим, да се помолим за мъжа ми, защото тези 4 дена се знава в болницата за разбиване на тромб, където го болеше много крака и беше много отекал. Ама за Василия? Запушен. Има тромб. Тромб? А, трябва да се може. Беше, утре ще го изпишат, обаче кръка му изтърка още. Правят му там някакви неща, които трябва. Да се молим и за милост, защото... Амин. Точно. Амин. Добре. Как си казваш? Радослав. Радослав. Да се молим за Радослав, има психични проблеми. Добре, да си изправим.
Слава да бъде името ти, Господи. Ето, ние стоиме пред Тебе и вярваме, че Ти си дошъл при нас, за да изпълни своето обещание. Че където двама и трима са събрани в Твоето име, Ти ще бъдеш там. И ние вярваме, че Ти си тук. И ние вярваме, че Ти чу бележките, които аз прочетах, чу бележките, които брат Христо прочете. И тук имаме един списък на бележки, които винаги ги четеме. И сега само сме допълнили няколко към тях. И това са Боряна, болна от рак, Ирена, болна от рак, и брат Илия Миланов, който е бил опериран от тежка операция, която е продължила близо 6,5 часа, излезнала от опойка. Ние те молим за негото пълно възстановяване. Всичките тия брати и сестри в тия списъци, ти ги знаеш, много пъти са предлагани пред теб и отново ги предлагаме. Молим те да ги помилваш, да ги благословиш, да ги цариш. И когато я чуваме за благословение и царение, се радваме, Господи, заедно с тези, на които Ти си показал милост. Молим Ти за брат Илия, който е между нас, и цари простатата, и цари, Господи, равновесието му, укрепи краката му, да може да пази равновесие, да се движи. Моля Ти за неговата съпруга, Господи, помилвай я. И цария има високо кръвно. Помилвай я, нормализирай кръвното. Прегледай ни всички нас. Молим Ти, Господи, за Радослав, помилвай това момче. Молим Ти за всички тия, които брат Христо предложи, особено за Петка. Отговори, чувства си самотна в Добрич, изоставена. Заминали са родините и по чужбина. Моля те, тя има роднини в Пазарджик, или там в някакво село до Пазарджик. Има роднини във Варна и си чуди къде, при кои да се пресели. Моля те, ти да й отговориш, ти да й покажеш пътя, по който да отиде, при кого да отиде и как да отиде. Сине Давидо, смили се над нея, моля те директно да й говориш, да се покая за нейното отношение към Дева Мария и да не вярва на еретиците, че тя не е Дева, защото за тебе е много лесно да направиш една жена да бъде вечно Дева. Молим Те, Господи, за Естир и за майка й, да ги благословиш, да ги цариш. Моля Те за сестра Лили, за Антонио. Помилвай, Антонио, помилвай, Господи, съпругата му, детенцето му. Молим Те за всички тия измъчени, болни, страдащи деца, на сестра Снежана, дъщеря й. Помилвай я, благослови я, освободи я. Молим Те за брат Васил и цари крака му. Разпръсни тромба. Господи, помилвай го. Слава да бъде името Ти. И сега те молим, Души Святи, слез между нас. Дойди между нас и изпълни ни със силата си, Души Святи. Дойди с помазанието си, Души Святи. И царявай. И освобождавай насилваните от дявола. И царявай, премахвай главоболия. И царявай очи. И цари Николай от астигматизма, което по човешки е невъзможно, но за тебе е възможно окото му или очите му да бъдат нормализирани. И царявай хранопроводи. И царявай бели дробове. Изцарявай черни дробове, изцарявай жлъчки, изцарявай панкреаси, изцарявай стомаси, черва. Алилуя! Изцарявай кости, изцарявай стави, изцарявай сухожилия, изцарявай мускули. Молим Те, Господи, за сестра Мария
Исцеля, ти знаеш, молим и те изцелявай от диабет. Дух на диабет напусни телата на ония, които си ги нападнали, ги измъчваш в името на Исус, напусни телата им. Унищожавай туморни и ракови образования, стопявай ги души святи и слава да бъде нимито, изцелявай кожни заболявания. Молим и ти за сестра Радка, изцели я от гнойната ангина. Изцели Мирослав, Господи, и укрепи здравето и силите му. Изцели сестра Имела, укрепи здравето и освободи от тия бесове, които да не им обръща повече внимание. Молим и те, Господи, за тия брата и сестри по целия свят, които ни слушат и повтарят заедно с нас отричането по мирния договор. Кой каквато нужда има според вярата им, изцелявай ги, спасявай ги, изобличавай ги, насърчавай ги. Молим и ти за брат Димчо, благодарим и ти, че си го освободил там в работата, да има спокойствие, но те молим и за пълно божествено изцеление на него и на целия му дом. Молим и ти за всички ония, които разнасят Евангелието, разнасят благовестието, проповядват благата вест, придружавай ги, Господи, и пази ги да не проповядват зла вест, но да проповядват блага вест, блага вест, да проповядват Евангелието на любовта, а не на омразата. И в същото време те молим и опазени от еретиците, които се вмъкват по църквите и проповядват разни пагубни ереси. Изобличавай ги, нас ни предупреждавай. Моля те, смири се над незрящите, Теодора, Мариана, Кирчо и други незрящи, които ни слушат. Помилвай ги, укрепи здравето, силите им. Молитме те отново и отново за ония, които са по болничните легла, които са болни по домовете, които са болни от коронавирус и от всякакви други заболявания, вдигни ги от леглата им. И сега искаме да ти се помолиме с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молиме, Отче святи и праведни, и когато се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нас днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лука вяра, защото е Твое царството и силата и славата по веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един глас Исус Христос, Синът Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, едино същен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение се уеда до небесата и се въплати от Духа Святаго и Ева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и паще той се съзвава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край
и в Духа Святого, Господа, живоприращения, който от уста изхожда, комуто се поклавиме и дославиме на радост уста и сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме на окръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, ето тези дрехи, които съм ги поставил на авона върху Библията, моля те да бъдат осветени. Души святи мини през тях и освети ги, и очисти ги, и освети людите, които ще приемат тези дрехи. И когато върху тях бъдат поставени осветените дрехи, в името на Отца и Сина и Светия Дух, заповядваме ви всички болестни, зли, нечисти духове. Напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им, напуснете домовете им. Отивайте там, където Бог е определил място. Не се връщайте или обръщайте други души. В името на Исус. Амин. Помазвам тази трека на Синото на Отца и Сина на Светия Дух. Е съвършено и изцеление на безплатно противници. Дайте. Накратко. Започвам назад на текстове. За дрехите виждам нещо, което не мога да разбера, но виждам равно 22. 22 е тя година. Ръкописно, равно 22 ръкописно. Ще се изпълни сега. Ще се изпълни сега. Да. Както да. За проповядане на благата вест. Припомня си ме някакъв стих, който не знам точно го цитирам. На апостолите беха тръгнали някъде и Святия Дух им запрети. И ми се казва, преди това, нали, с молитва. Господи, къде видим, на кой да говорим, как да говорим, какво да говорим, колко да говорим. По този въпрос само това можем да кажем. Когато ни слушат, говорете това, което на мен ми е. Казвам, вглеждайте в очите на хората, усетиш ли ги, че започват да се подсмиват с ирония, млъквай. Млъквай и продължавай. Оставим. Усетиш ли, че се подсмиват? Защото те не вярват. Давай. И поставим. Се стави мила, втори път се моли, пак се покарам. Молитва и неден пост да спре връзките със света, за да може да Господа действа. За сестра Петка, когато се молих, видех кръв, кръв. Това може да означава, че в нейния род има кръвнина. Има пролята невинна кръв. Тя трябва да се покрая по мирния договор. Господи, очисти ме, освободи ме от кръвнина. Цар Давид се моли, Господи, опази ме от кръвнина. А може и да означава, че трябва да призовава кръвта на Исус да очистване и да приема причастие с кръвта на Исус. Ако тя го приема като символи, символи ще получи. Давай натам. Така, искам да благодаря на Бога, че в последните две седмици проявихме мърливост два пъти и претърпях два инцидента, обаче Бог много леко ме прекара през тях, за да ми напомни, че не трябва да си мислиме, а трябва да изказваме молитва. Така че благодаря на Бога. И освен това, благодаря му за много добро, просто прекрасното водителство, което имам и от него и всичко това, което направих,
Такова изобило благословение получих и разбрах, че колкото съм давал, още повече трябва да давам. Не казвам какво съм дал, но той ми казва какво да направя. И което го направих, просто се връща многократно. Първо като радост, после и като материална изразителност. Но материалната не е толкова важна, защото дори като имаш две риди, дай едната на някакъв. Това го разбрах. Така, ще повторя двете видения от първата молитва. Това за брат Илия Миланов, че видях една футболна топка. А при втората молитва виждам един съдия футболен, държи топка на игрище. И от лявата и от дясната му страна стои по един отбор. Това виждам за него. Да обсъжда справедливо, да не взима страна. Както като е бил като съдя, така и сега. Да не взима страната на 50-тия съюз, когато има спорва между баптисти и 50. А да обсъжда справедливо. Така да. За това, че много хора твърдат, че иконите са идоли, не са идоли, защото видях просто наживо, като картина, видях Гетсиманската градина и Исус, който се моли вътре на камъка с нея, в нея. Плюс това съм бил в Гетсиманската градина, видял съм и камъка и това е действителност, това не може да бъде идол. Няма как да бъде идол. Така, за сестра Петка, значи идват тези думи. Град Варна е град с повече възможности, но град Пазарджик е по-спокоен град. Да си избере. Да. Дали ще се развива с много възможности или иска спокойствие? Така. За символа на вярата свирят фанфари. Чуват се фанфари. А за дрехите, ръката, в която държеше дрехите, един бял гълъб кацна върху ръката. На дрехите ще има мир на хората, които ще ги приемат с вяра. Бог да ви благослови. Има ли друг? Добре, да завършим. И сега, благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Исус Христос. Амин. На това място. Амин. В град София. Амин. В цяла България. Амин. И по целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи!